Част четвърта. През 1760 г., когато Хери реши да я разруши, Панама беше огромен красив град, богат, силен град, справедливо наречен Златната чаша. Нито едно място в целия груп Нов свят не можеше да се сравнява с нея по красота и богатство. Преди повече от век Балбоа звезда пристигна на брега на непознат океан, облече се в лъскава броня и нагази в Тихия океан, докато нежната вода обля бедрата му после уверено се обърна с тържествено слово към морето и обяви, че всичките земи, до които то се допираше, принадлежаха на испанската корона. Той поиска от водата да бъде послушна и лоялна, защото това щеше да бъде почитаното езеро, собственост на Кастиля и Арагон. Звезда Васка Нунес де Балбоа, 1475-1517, испански конкистадор, управител на колонията на Дариен, Прекосявайки панамския провлак, Станал откривател на Южното море, наречено по-късно Тихи океан, бележка на преводача. На брега зад Балбоа беше сгушено малко зелено индианско село. Името му беше Панама. На местния език това означаваше добро място за риболов. Когато испанските войници допряха факли до безредно разположените колиби и на тяхно място построиха новия град, те запазиха старото име Панама, което звучеше като песен. И скоро значението на думата се оправда. Защото от този малък град мрежите на Испания бяха хвърлени в четирите посоки. Педраряс звезда занесе мрежите на север и оплете в тях градовете на древните май. Уловът му позволи да изпрати в Панама чудато изковани змии, внушаващи страх скулптури, дребни идоли и всичкото злато. Когато вече нямаше украшение за събиране и храмовете бяха празни каменни кутии, Педрариас хвърли мрежите на Испания върху хората и ги подкара с камшика си към мините. Звезда така бил наричан Педро Ариас Давила 1440-1531. Испански конкистадор, губернатор на Кастиля Дел Уро. Основава град Панама и организира няколко важни експедиции. Бележка на преводача. Писаро звезда отплува на юг, с коне и хора в брони и силният народ на инките се предаде. Той изби вождовете и лиши от живот начина на управление. След това диаманти, сребърни плочи от стените на храмовете, символи на слънцето и обредни предмети от злато бяха превозени в Панама. Писаро също натика с камшика сломения народ на инките в мините. Звезда Франциско Писаро, 1475-1541. Испански конкистадор. Участник в цялостното завладяване на Панама и в завоевателните походи на Васко Нунес де Балбоа. Завоевател на Перу и на части от териториите на съвременен Еквадор. Перу, Боливия, Аржентина и Чили. Бележка на преводача. Стотина капитани поведоха малки отряди на изток и на югоизток, където диви индианци от Дариен звезда живееха по дърветата и в пещерите. Тук испанците откриха гривни за носовете и глезените и орлови пера, напълнени с злато. Всичко беше изсипано в чували и закарано с мулета в Панама. Когато от всичките гробове бяха свалени златните орнаменти, дори и дивите индианци вече копаеха земята под властта на Камшика. Звезда планинска област на територията на днешна Панама и Колумбия. Бележка на преводача. Испанските кораби откриха малки острови на запад, в чието плитки заливи можеха да се открият перли, стига само човек да се гмурнеше достатъчно дълбоко. И не след дълго мрачните хора от островите скачаха в морето, обитавано от акули. Турби с перли потеглиха за Панама. Всичките онези ценни изделия, дълго и изкусно работени, най-после стигаха до Панама, където пещите ги поглъщаха като зачервени лакомници и ги превръщаха в дебели златни прати. Складовете бяха препълнени с златни слитъци в очакване на флотата за откарване на съкровищата в Испания. Понякога поради липса на място в складовете по улиците можеха да се видят наредени сребърни плочи, но те бяха защитени от кражба, защото бяха много тежки. Междувременно градът придоби чудесен вид. Богатството на поробените народи беше вложено в изграждането на стотици къщи с червени покриви и малки вътрешни дворове, където в уединение растяха редки цветя. Всички изкуства и удобства на Стара Европа заминаха на Запад, за да украсят панамските къщи срещу късове злато. Първите испанци, които нахлуха в страната, бяха жестоки, алчни кръци. Те бяха обаче и войници, които не можеха да бъдат оплашени от никакви бъдещи кръвопролития. Малки групи успяха да завладеят новия свят с незначителни сили, като се изключат духовните. И когато народите на Никарагуа, Перу и Дариен се превърнаха в хленчещи роби и вече не съществуваше опасност, друга класа хора пристигна да живее в Панама. Те бяха търговци, особено решителни, когато трябваше чрез закона да се изтръгне имение от собственика му или когато цените на хранителните продукти се увеличаваха за чуждоземните колонисти но малодушни и страхливи, когато стоманата се удреше в стомана. Търговското съсловие скоро установи контрол над провлака. Някои от войниците бяха умрели, други, не привикнали към сигурност, загубиха търпение и потеглиха към непознати, опасни земи, като оставиха борбата за храна и лукс в ръцете на търговците, които неохотно раздаваха брашно и вино и събираха в замяна украшения и кюлчета злато за ковчежетата си. Търговците се обединяваха и определяха едни и същи цени за храна и с строяха къщи от кедрово дърво с покриви от розови плочи. Обличаха жените си в коприни от чужди земи и се движеха по улиците за обиколени от прислужници роби. В града пристигна група търговци на роби от Генуа и построи голям склад за стоката си. В него бяха наредени клетки, в които чернокожите седяха, преди да ги изнесат на открито, за да ги опипат и да се спазарят за тях. Панама беше красив град. От двете страни на главните и улици бяха наредени 2000 огромни къщи от кедрово дърво, а по-далече от центъра се намираха 5000 по-малки жилища за чиновници, куриери и платени войници на краля. В покрайнините бяха струпани безброй колиби с сламени покриви, където бяха настанени робите. В центъра на града имаше 6 църкви, 2 манастира и висока катедрала всички препълнени с златни прибори и натежали от скъпоценни камъни дрехи. В Панама вече бяха живели и умрели двама светци, навярно не много, но все пак достатъчно важни, за да се ценят костите им. Цял един участък от града беше гъсто застроен с къщи, конюшни и казарми на краля. Тук се съхраняваше една десета от добива от земята в очакване на следващата флота, когато щеше да се превози от магарета през провлака, за да бъде натоварен на корабите. Панама издържаше кралската власт в Испания, плащаше за новите дворци и войни на краля. Заради парите, изтичащи от нея към хазната, кралят удостои Панама с почетно звание. Тя носеше гордото име най-благородният и предан град Панама. Беше изравнена по ранг с Кордоба и Севиля. И защо не, след като и нейните служители носеха златни варишки, според постовете си. И кралят подари на града си Яенгерб, на златен фон от ляво щит. А от дясно две каравели и сноп сиви стрели. Над всичко стоеше полярната звезда, пътеводител на откритията, докато лъвовете и замъците на двете испански кралства звезда бяха разположени около щита. Наистина Панама беше един от най-великите градове в света звезда Кастиля и Арагон. Бележка на преводача: в центъра на златната чаша имаше широк павиран площад, в средата му беше издигната платформа, където вечер свиреше музика. По това време, Хората се разхождаха наоколо и доказваха положението си в обществото. Аристокрацията на търговците беше много чувствителна в гордостта си. През деня някой от тях можеше да се препира като евреин за цената на брашното, но вечерта на площада сковано се покланяше на не толкова богатите познати и едва забележимо любезничеше с по-богатите. Хората се бяха отпуснали в сигурността си. Градът беше смятан за непревземаем. От едната страна го пазеше морето. А в Южния океан и без това нямаше чужди кораби. Откъм сушата имаше стени и обширно тресавище, което можеше да бъде наводнено при опасност, и така градът ставаше същински остров. Нещо повече, нападащата армия трябваше да си проправя път през джунглата на провлака, за да атакува масово. Трябваше да криволичи и стесните проходи, които лесно можеха да бъдат защитени от малки групи хора. Никой не смяташе, че един предводител, който е сума си може да мечтае за завладяването на Панама. Ето защо, когато Кампечи, Портобело и Маракайбо се предадоха на буканиерите. Търговците от златната чаша свиха рамене и продължиха ежедневните си занимания. Беше жалко, разбира се, наистина беше тъжно техните собствени сънародници да изтърпят това и да бъдат ограбени. Но какво друго можеха да очакват? Техните градове не бяха построени на океана, на който би трябвало да бъдат. Панама никога не би се замислила другояче за тези смутове, освен със съжаление. Господ беше добър, но търговията бе истинска катастрофа. Вече нямаше пари, а селените като кръци не пущаха стоките си. Дон Хуан Перес де Гусман беше губернатор на Златната чаша. Мълчелив аристократ, чийто живот беше отдаден на това да бъде съвършен благородник. Той обучаваше малката си армия, сменяше униформите си и внимателно следеше женитбите на роднините си. През целия си живот беше войник, може би не особено добър пълководец, но изключително галантен офицер. Нарежданията, които пишеше до подчинените си, бяха чудесни. Подборът от думи, с които изискваше от някое индианско селище да се предаде, беше безокорен. Хората обичаха своя губернатор. Той се обличаше толкова хубаво, беше горд, но и снисходителен. Всеки ден го поздравяваха, когато изтрополяваше по улицата с група конници след себе си. Ако съществуваше някакво предчувствие за нападение, галантната фигура на Дон Хуан щеше да успокои народа. Той беше с най-благородната кръв и с най-богатите складове в града. Така хората живееха щастливо в Панама. С настъпването на горещите дни заминаваха за потъналите в зеленина места и се връщаха към баловете и приемите през дъждовния сезон. Такава беше златната чаша, когато Хенри Морган реши да я унищожи. Един ден в Панама се промъкна новината, че ужасният Морган идва да я завладее. В началото това беше прието като весела шега. Но когато пристигнаха повече вестители, в града закипя трескава дейност. Хората се втурнаха към църквите, изповядваха се, целуваха мощите и се прибираха в къщи. Стотици свещеници преминаха в шествия по улиците, носейки нафора. Тъмното братство яростно се самобичуваше и влачеше тежкия кръст, за да може всеки да го види. Никой не закърпи пробитите стени. Ръждясалите уръдия не бяха заменени с нови. Дон Хуан посещаваше литургия след литургия, Говореше на обезумелите хора и предлагаше всички свещеници да организират шествие. Из града се говореха страшни неща, че буканиерите въобще не били човешки същества, а животни с глави на крокодили и лапи на лъвове. Замислени хора обсъждаха такива възможности по улиците. Бог да ви благослови, Дон Педро. Нека вас да ви благослови, Дева Мария, Дон Гиермо. Какво мислите за тези разбойници? Ах, ужасно е да си помисли човек за тях, Дон Гиермо. Казват, че били демони. Мислите ли, че е възможно, както чух, Морган да има три ръце и във всяка да върти сабя? Кой знае, приятелю, дяволът сигурно има още по-големи сили. Кой може да определи границите на силите на злото? Светотатство е да се мисли за това. А по-късно, казвате, че сте го чули от Дон Гермо. Той, разбира се, не би казал нещо, което е съмнително. Човек с неговото богатство. Само повтарям това, което каза той че Морган можел да изстрелва куршуми от върховете на пръстите си, че бълвал жълто-зелени пламъци. Дон Гиермо беше сигурен. Трябва да каже на жена си, Дон Педро. Така слуховете нарастваха, докато хората почти загубиха ума си. Припомняха се случки на жестокост в други покорени градове и търговците, които до сега бяха свивали рамене, пребледняваха при спомена. Не можеха да повярват, а трябваше, защото пиратите вече бяха на път към Чагрес-звезда, и целта им беше да завладеят и ограбят златната чаша. Най-сетне, по принуда, Дон Хуан остана извън църквата достатъчно дълго, за да изпрати 500 войници да направят засада на пътя през провлака. Един млад офицер помоли да бъде изслушан. Звезда втората по големина река в Панама, вливаща се в Карибско море. Бележка на преводача. Е, млади момко, започна губернаторът. Какво желаете? Ако имахме бикове цър, ако имахме много диви бикове, възбудено извика офицерът. Намерете! Нека цялата околност бъде претърсена за диви бикове. Нека хората съберат хиляда. Но какво ще правим с тях? Ще ги пуснем срещу врага. Сър, великолепен план. Вие сте гениален офицер. Ах, приятелю, хиляда бика. Хиляда. Аз се пошегувах. Нека да съберат 10 000 диви бикове. Губернаторът нареди на войниците си да излязат 2000 кралски войника. Направи преглед на войската и се върна, за да коленичи в катедралата. Дон Хуан не се страхуваше от битките, но като благоразумен генерал подсилваше втората отбранителна линия. Освен това, беше хвърлил толкова пари за литургиите, че не беше възможно да нямат ефект. Първият промъкнал се слух се беше превърнал в чудовище. Треперещи граждани започнаха да заравят сребърните и златните си прибори. Духовниците хвърляха потири и свещници в водоемите и зазиждаха по-ценните реликви в проходи под земята. Балбоа би укрепил стените и би наводнил подстъпите към града. Армията на Писаро щеше да заеме позиция в средата на провлака, за да посрещне идващите буканиери. Но тези храбри времена бяха отминали. Търговците на Панама мислеха само за вещите, за живота и за душите си, по на споменаването им. И през не им минаваше да препашат саби или да се трудят за възстановяване на стените. Тези неща бяха работа на кралските войници, на които плащаха добре, за да пазят гражданите. Губернаторът беше длъжен да се погрижи за това. Дон Хуан извърши преглед на войските, всичко, което според него един генерал можеше да направи. Униформите им бяха безукорни и войниците му можеха да спечелят похвали на който и да е парад в Европа. Междувременно, още една литургия не би попречила. Ай! Докато буканиерите прахосваха скътаното от ограбения Маракайбо, Хенри Морган беше потънал в планове за новия си набег. За него щяха да са нужни повече войници, отколкото някога са били събирани. Пратениците на капитан Морган се отправиха към четирите краища на Испанския мейн. Думите му стигнаха до Плимът и до Ню Амстердам. Поканата му за великото плечкосване стигна чак до гористите острови, където хората живееха като маймуни. Всеки човек ще забогатее, ако успеем, така гласеше посланието. Това ще бъде най-големият удар, нанасен някога от братството. Ще всеем страх в самото сърце на Испания. Флотата ни ще се събере в южната част на Тортуга най-късно до октомври. Скоро корабите и моряците започнаха да се стичат към мястото на срещата. Огромни нови съдове с бели платна и резбовани носове, кораби с търчащи урадия, стари прогнили черупки с дана, толкова обрасли с водорасли, че се движеха във водата като пънове. Пристигнаха едномачтови платноходи, дълги канута и плоскодънни лодки. Управлявани с тежки гребла. Към мястото на срещата потеглиха дори салове с платна, изплетени от палмови листа и моряците, цялото вилнеещо братство на тортуга. Старите опитни пирати от Главес, французи, холандци, англичани и португалци, отритнати от обществото хора, които се присъединяваха към бойните редици. Доплуваха канута, натоварени с роби избягали от испанците и привлечени към тази експедиция от жаждата за кръвта на техните господари. Робите бяха карибци, негри и съсипани от треска бели. Малки групи ловци се появиха на бреговете на обраслите с джунгли острови и се качиха на корабите за южната част на Тортуга. Между по-големите кораби имаше високи фрегати и галеони, пленени в предишни сражения. Когато дойде време да отплава, капитан Морган разполагаше с 37 кораба и 2000 войници, без да се смятат моряците и прислужниците. Сред групата от кораби се виждаха три стройни, с чиста линия едномачтови платноходи от Нова Англия. Те не бяха дошли да се бият, а да търгуват, предлагаха барут срещу плячка, уиски срещу злато. Барутът и уискито бяха двете велики нападателни оръжия. Освен това, тези моряци от климат щяха да купят стари, ненужни кораби заради желязото и такелажа. Капитан Морган изпрати ловци в гората, за да убият диви бикове, и кораби към сушата, за да откраднат жито. Когато всички се върнаха, той разполагаше с храна за плаването. Освен Кьордиогри и Хенри Морган, никой друг от тази многоезична тълпа, отзовала се на призива за нападение, не знаеше къде ще бъде то. Никой нямаше и най-малка представа на къде ще плават и с кого ще се сражават на края на пътуването. Армията от храбри грабители се беше събрала, привлечена от името на Морган, твърдо вярваща в обещанието му за богата плячка. Хенри Морган не се осмели да съобщи целта на плаването. Въпреки силата на името му, буканерите щяха да се стъписат пред такава непревземаема цел. Ако имаха време да помислят за Панама, те щяха да избягат обратно в къщи от страх, защото от повече от половин век на островите им се разказваше за силата и отбраната на златната чаша. Панама беше град облак. Загадка. Почти неземен, въоръжен с мълни. Разбира се, имаше и такива, които вярваха, че улиците са павирани с обли буци злато. И че в някои църкви прозорците са изрязани от изумруди. Тези легенди щяха да ги привлекат при условие, че нямаха време да помислят и за рисковете. След като корабите бяха положени на една страна и остъргани, платната, закърпани, оръдията, излъскани и проверени трюмовете, напълнени с провизии, Хенри Морган свика капитаните, за да подпишат официалните договори и да раздели флотата на групи. Събраха се в каютата от дъбово дърво на адмирала. Трисет капитана докарали кораби за мисията. Фрегатата звезда на капитан Морган беше красив испански боен кораб, командван от Херцог, преди да попадне в ръцете на пиратите. Каютата приличаше на просторна гостна на Сламперия от тъмен дъб. Стените леко се стесняваха в горната си част. Таванът лежеше наред тежки гради с гравюри на лози и изящни тънки листа. Нарисуваният на стената испански герб така бе изтърган с нож, че от него не беше останало почти нищо. Звезда Тримачтов боен ветроход е прави платна бележка на преводача. Капитан Морган седеше на масивна маса, чието крака представляваха чудати разбовани лъвове, а около него, на столчета, се бяха наредили 30-те водача на флотата и армията му. Те чакаха неговите заповеди. Там беше ниският, сериозен капитан Сокинс, чието очи горяха от треската на поританизма. Той оправдаваше убийствата си със светото писание и след успешен набег отправяше благодарствени молитви от лафета на урадие. Там беше Грипо, вече старец, грохнал от дребните си прегрешения. Беше дошъл, за да уважи своя Господ, като търпелив полицай, когато човек вероятно би могъл да надхитри. Напоследък си мислеше, че навярно ще изкупи греховете си чрез обща изповед и причестяване в майчината си църква. Възнамеряваше да го направи след още една експедиция, в която щеше да се снабди с златен свещник и да го занесе на изповедника си като подарък за умилостивяване. Холберт и Теня, Саливан и Мейтър седяха на столчета около капитан Морган. В тъмния ъгъл бяха двамата капитани, известни на цялото братство като неразделни. Наричаха ги просто бургундеца и другия бургундец. Първият беше нисък, дебел мъж с лице като червено подпухнало слънце. Беше нервен и раздразнителен. И най-малкото внимание, което му се оказваше, ужасно го притесняваше. Когато го заговаряха, лицето му почервеняваше и той създаваше впечатление за бръмбър, който търси дъска, под която да се скрие. Приятелят му, другия бургундец, беше негов защитник и водач. Другия бургундец беше по-висок и по-добре сложен, макар че лявата му ръка беше отрязана до лакате. Човек можеше да ги види по всяко време да вървят или да седят заедно. Рядко говореха, но здравата ръка на другия бургундец винаги обгръщаше раменете на тантурестия си приятел в знак на покровителство. Капитан Морган се постара да предаде рязкост и студенина на гласа си за предстоящата реч. Докато четеше договорите в кабината, цареше дълбока тишина. Човек, докарал кораб, можеше да получава такава и такава рента. На дърводелец с инструменти щеше да бъде заплатено еди колко си. Толкова и толкова щяха да бъдат заделени за издръжка за на близките на загиналите. След това стигна до наградите, определени за първия, който забележи врага, за първия, който убие испанец, за този, който пръв влезе в града. Клаузите свършиха. А сега подпишете, каза капитан Морган. Мъжете затътриха крака към масата и вписаха имената или знаците си. Когато отново седнаха по местата си, Сокинс се обади. Наградите са четири пъти по-големи от обикновено. Защо е така? Той беше възпитан да ненавижда разточителството. Хората ще трябва да се въоръжат с храброст, спокойно каза Хенри Морган. Ще трябва да ги стимулираме, защото тръгваме за Панама. Панама! Възклицанието излезе почти като въздишка. Да, Панама, подписахте договори, за дезертьорство окачвам на въжето. Погрижете се за духа на хората си. Чували сте за богатството на Панама, достатъчно е, за да се възбудят апетитите им. А аз добре си давам сметка за опасностите, за да съм сигурен, че са преодолими. Но, Панама, започна Сокинс. Дезертьорите окачвам на въжето, заяви капитан Морган и излезе от каютата. Гри остана, за да слуша щеше да му докладва за настроенията на хората. Настъпи продължително мълчание. Всеки от присъстващите си спомняше нещата, които беше слушал за Панама. Опасно е, най-после каза Сокинс, но пък богатствата са много. Освен това, капитанът се закле, че познава разположението на града и е наясно с рисковете. Тези думи изведнъж внесоха успокоение. След като капитан Морган беше наясно, нямаше защо да се страхуват. Морган беше непогрешим. Стаята се изпълните нервен, бърз разговор. Пари, та те ходят по тях. Чувал съм, че катедралата. Но джунглата е непроходима. В Панама има хубаво вино. Опитвал съм го. И изведнъж всички си спомниха за червената светица. Ама там е онази жена. Червената светица. Да, вярно, тя е там. Кой, мислите, ще я притежава? Капитанът не е мъж, който се интересува от жени. Мисля, че това ще бъде Кьор Дю Гри. Той е най-облагодетелстваният сред нас. Така е. Кьор Дю Гри е обречен да умре, Промушен скама от някой ревнивец. Нямам нищо против да го убия, защото ако не аз, то някой друг ще го стори. Не, сигурно ще бъде моята кама. Но какво би направил с такава жена? Едва ли ще си послужиш с въже. Да си призная, винаги съм смятал, че дебелите дублони са най-съвършеното оръжие за отвличане. Те толкова блестят. Не, не. Виж това. Почти всяка жена ще замени добродетелта за диаманти. Когато човек има второто, лесно ще придобие отново първото. Какво ще каже едноръкият другия бургундец? Ей, ще отвлечеш ли червената светица за дебелия си приятел? Другия бургундец се поклони. Няма да се наложи. Приятелят ми е много способен. Бих могъл да ви разкажа една история. Той се обърна към бургундеца. Ще ми позволиш ли, Емил? Бургундеца се опита да излезе през стената, но все пак успя да кимне. Тогава, господа, ще ви разкажа една история. Започна другия бургундец. Живееха в Бургундия четирима приятели, тримата бозаеха по-малко от изкуствата, а четвъртият беше заможен. В Бургундия живееше чудна девойка. Красива и изискана, истинска цирция, най-хубавата в околността. Четиримата приятели болезнено се влюбиха в нея. Всеки й подари най-скъпите си неща. Първият изля душата си в сонет и го сложи в краката й. Вторият изпълни виолата с нейното име. А аз, третият, нарисувах светлия образ на лицето й. Така ние, хората на изкуството, се състезавахме за нея, без да изгубим приятелството си един към друг. Но последният от четиримата беше истинският артист. Той беше тих, ловък. Какъв актьор? Той я спечели с великолепен жест. Отвори ръката си и там, над дланта му, лежеше весела, розова перла. Ожениха се. Наскоро след сватбата Делфин даде доказателство, че притежава повече добродетели, отколкото всеки от нас бе очаквал. Тя не само беше образец на идеална съпруга, но и дискретна и очарователна любовница не на един, а на тримата приятели на съпруга си. А Емил, съпругът не възразяваше. Той обичаше приятелите си. И защо не? Те бяха истински приятели, но бедни. Ах, как може да има сила, толкова сляпа, толкова идиотска, като общественото мнение. То стана причина за смърта на двама и за заточението на един. Тази хидра. Общественото мнение, какво направи тя, сами разсъдете, принуди Емил да извика на дуел тримата си приятели. Дори тогава всичко би могло да свърши с целувката, с прегръдката, честа ми отново е спасена, скъпи приятелю. Ако не беше лошият навик на Емил да оставя върха на рапирата си в гнищо месо. Двама от мъжете умряха, а аз изгубих ръката си. Но общественото мнение отново се намеси като непохватен, як вол, след като предизвика дуелите. То принуди победителя да напусне Франция. Ето го Емил Домен, любовник, фехтовач, артист, земевладелец. Общественото мнение. Но аз се отклоних от разказа си, увлечен от омразата си към тази сила. Исках да ви кажа само, че Емил не се нуждае от грижи, нито пък от четвърт дял. Изглежда така, сякаш безброй гладни мравки са се огощавали с духа му, но нека тази велика красота бъде представена пред него. Нека червената светица се огледа в очите му и вие ще видите и ще си спомните това, което казвам. Той е тих, той е ловък, той е артист, където други крещят мъжественост. Сила, похищение. Емил носи в джоба си розова перла като възбуждащо любовно средство. Второ римско. Флотилия от плоскодънни лодки плаваше по река Чагрес, всяка натоварена до краен предел с хората на свободното братство. В тях имаше французи с раирани нощни шапки, с широки панталони, французи, които някога бяха отплавали от Сен Мало или Кале и сега нямаха родина, където да се върнат. Някои от баркасите бяха препълнени с кокни, повечето от тях мръсни, с потъмнели зъби и звит на джепчи. Имаше мрачни и мълчаливи пирати от Холандия, седящи тромаво в лодките си и взиращи се с безизразните си очи на лакомници по течението на Чагрес. Тежките правоъгълни баркаси се управляваха от карибци и симарони звезда, весели в жестокостта си хора, които толкова обичаха войната, че можеха да бъдат убедени да работят, привели лъскавите си рамене, ако възнаграждението беше кръв. Част от пиратското шествие се състоеше от негри, наскоро избягали от испанско робство. Носеха червени презрамници, които пресичаха като рани голите им гърди. Водачът им огромен самец с лице на свиреп черен лос, нямаше на себе си нищо, освен широк жълт колан и роялистка шапка, чието пера висяха отпуснато и се виеха под блестящата му черна брада. Звездаци Марон, Исп, Роб Беглец, Негър или Индианец. Бележка на преводача. Лодките се промъкваха надолу по реката в дълга колона. Англичаните крещяха монотонни моряшки песни и поклащаха телата си. За да поддържат ритъма, французите пееха нежно за малките любовни авантюри, които може би са имали, а симароните и черните бръщолевеха безкрайните си монолози, едва ли насочени към някого. А чагрес се виеше напред в примки и огромни подковообразни завой. Жълтата вода свенливо галеше корпусите, като подплашена прокажена жена. По чагрес човек можеше да гребе цял ден и да се разположи за нощуване на не повече от миля по права линия от мястото, откъдето е тръгнал. Тя беше мудна, апатична река, с много причини, където яркият пясък блестеше на слънцето. Чагрес беше дилетант в неизменните и смислени действия на реките да достигнат океана с възможно най-малко затруднения и усилия. Сънливо се влачеше, сякаш не се искаше да изгуби ленивата си индивидуалност в неспокойното море. След известно време лодките стигнаха до местност, където непроходимата джунгла се спускаше до брега на реката и спираше в дъговиден гребен, като замръзнала зелена вълна. Сред дърветата кръстосваха петнисти тигри и наблюдаваха мъжете с тъжно любопитство. От време на време голяма змия се измъкваше от топлият дънер, където беше дремала на слънцето, и се плъзваше във водата, вдигайки нагоре глава, за да види тази необичайна процесия. Цели племена от възбудени маймуни се стрелкаха сред лияните, преструвайки се, че не обичат да ги притесняват. Виеха възмутено и хвърляха листа и клонки към лодките. 1400 чуждоземни същества бяха нахлули в свещената майка джунгла. И най-долната маймуна на земята все пак имаше право да протестира. Дневната горещина беше станала като дишане при треска, тежка и мъчителна. Песните от баркасите станаха неясни и замлъкнаха, сякаш горещи завивки бяха хвърлени върху мъжете. Буканерите седяха отпуснати на пейките. Но индианците напрегнато гребяха, клатейки се равномерно. Мускулите се движеха плавно по изящните им ръце, свиваха се и се разпускаха около раменете като неспокойни змии. В мрачните им умове имаше мечта за сеч, чудна кървава мечта. Напред, крещеше умът. Напред, битката е все по-близо. Напред, напред. Панама, саваните на кръвта, са все по-близо. Дългата колона беше като огромна, накъсана змия. Дългият зноен ден отстъпи на нощта, а по бреговете на реката не се виждаше никакво човешко същество. Това беше нещо сериозно, защото в баркасите нямаше храна. Нямаше място за храна. Всеки инч беше необходим за хората и оръжията. Водата миеше ниските палуби на артилерийските салове. Знаеше се, че много плантации граничат с реката и една гладна армия би могла да се подкрепи. Ето защо пиратите тръгнаха без храна за Панама. През целия ден внимателно следиха за плантации, но не видяха нищо, освен гъстата зелена джунгла. Вечерта първата лодка се изравни с пристан от пръчки. Зад редица високи дървета мудно се виеше струйка дим. С диви, радостни викове буканиерите скочиха от лодките и изгазиха до брега. Проклятие и отчаяние. Сградите бяха изгорени и изоставени. Димът се носеше от черната купчина, представлявала някога хамбар, в който не беше останало нито срънце за мъжете. Дълбоки следи отвеждаха към влажната джунгла, на където добитъкът е бил откаран, но те бяха от преди два дни. Гладните мъже се върнаха в лодките. Е добре, днес ще гладуват. Гладът е част от войната, нещо, което трябваше да се очаква и да се изтърпи. Утре със сигурност ще попаднат на къщи, където има вино, студено и вкусно. Ще срещнат корали звезда, където дебели кравики имат глупаво в очакване да бъдат заклани. Буканьерът, истинският буканьер, би продал живота си за чаша кисело вино или за кратък разговор с някой от онези кафяви жени на половина испанки. Това бяха радостите на живота и би било справедливо, ако промушиха мъжа преди да е довършил питието или разговора. Но глад. Е, утре сигурно ще има храна. Звезда карал. Исп. Оградено място за добитък. Бележка на преводача. Слънцето отново изгря. Бяла горяща язва на небето. Реката продължаваше безумно да се вие. По бреговете имаше изоставени чифлици, но никаква храна. Веста за тяхното нахлуване беше долепяло дълго преди тях, като ужасната вест за чума. Не бяха останали нито един човек или животно за да посрещнат буканиерите. На третия ден намериха няколко корави, нещавени волски кожи, и ги начукаха с камък, за да помекнат за ядене. Някои от мъжете бяха изяли половината от коланите си. Веднъж откриха малко обгоряла царевица в все още горящ хамбар, и няколко мъже умряха в мъки от преяждане. Мъжете ловуваха в джунглата, претърсваха дърветата, за да открият някакво живо същество, което можеше да се яде. Дори котките и маймуните сякаш се бяха съюзили с Испания. Джунглата сега беше безмълвна и мъртва. Никакъв живот не беше останал, освен летящите насекоми. От време на време някой хващаше змия и, докато я печеше, намръщено пазаше обяда си. Няколко мишки попаднаха в ръцете на пиратите и моментално бяха излапани от страх някой да не ги открадне. След четири дневно плава на реката стана прекалено плитка за лодките. Оръдията бяха свалени на брега и мъжете ги тегляха по тясната пътека. Буканерите се влачиха в разбърка на колона а пред тях група индианци, черпещи сили от кървавата мечта, правеха с тежките си ножове просека в джунглата. Видяха няколко групи от бягащи испанци, а от време на време индианци изкачаха от гасталаците, като ято подплашени пътпадъци, но нито един враг не се задържа достатъчно дълго, за да се бие. Веднъж край пътеката откриха подготвено за засада място. Пръстен вал и пепел от много лагерни огньове. Мястото беше изоставено. Ужас беше обзел войниците, изпратени да се сражават, и те бяха избягали. Сега мъжете, влачейки се, все повече и повече наближаваха Панама. Въодушевлението им за завладяването й беше изчезнало. Проклинаха водача си, че не е осигурил храна. Напред и все напред ги тегляше само заразителният пример на капитан Морган. В началото той ги водеше, но сега, начало на изтощените войски, самият Хенри Морган започваше да се съмнява дали толкова силно желая да отиде в Панама. Опитваше се да си спомни силата, накарала го да тръгне, привличането на непознатата красота. С изостренето на глада червената светица беше избледняла във въображението му. Той не можеше много ясно да си спомни желанието си. Но дори то да го изоставяше напълно, той трябваше да продължи. Един провал, един миг на нерешителност би разпръснал като гълъби успехите му. От самото начало Кеордио Гри беше до него, сега вече изтощен и залитащ. Капитан Морган погледна със съжаление и гордост своя заместник. Очите му бяха като кухи кристали и в тях имаше дива светлина на приближаваща лудост. Капитан Морган се чувстваше по-малко самотен с младия мъж до себе си. Той разбираше, че Кьор Гри е станал част от него. Топлината на слънцето падаше от небето като горящ дъжд. Тя се блъсваше в земята и след това отново бавно се издигаше, натежала от влагата и противния аромат на гнили листа и корени. Веднъж Кьордио Гри се свлече на колене от горещината, но веднага се изправи и продължи мъчително напред. Хенри Морган забеляза залитещата му походка и нерешително хвърли поглед към пътеката. Може би трябва да отдъхнем, каза той. Хората са изтощени. Не. Трябва да вървим напред и все напред, отговори Кьордио Гри. Ако спрем тук, те ще бъдат още по-отпаднали, когато отново тръгнем. Чудя се защо си толкова настойчив, продължи Хенри Морган. Аз започнах да се съмнявам, а ти вървиш напред. Какво очакваш да намериш в Панама, Кьордио Гри? Нищо не очаквам да намеря. Опитваш се да ме вкараш в капана на предателството ли? Зная, че още преди да сме стигнали града, плячката е ваша. Признавам, сър, но виждате ли, аз съм като огромен кръгъл камък, който се търкаля надолу по склона. До толкова имам основание да отида в Панама. Вие ме пуснахте да се търкалям, сър. Странно е, че толкова много искам Панама, каза Хейри. Помощникът му гневно обърна за червеното си лице към него. Вие не искате Панама. Искате жената, а не Панама. Гласът му беше злобен като думите му и той притискаше с длани слепоочията си. Вярно е, промърмори капитанът. Вярно е, че искам жената, но това е още по-странно. Странно? Яростно възмущение обхвана Кьордио Гри. Той изкрещя. Странно. Какво странно има в това да желаеш силно една жена, за която се знае, че е красива? Бихте ли нарекли всички мъже тук или въобще мъжете на земята странни? Или вие сте надарен с богоподобна страст? А може би имате тяло на титан? Сношението и неговото очакване са нещо естествено за мъжете. Хенри Морган беше озадачен, но и малко оплашен. Сякаш беше видял отвратителен, невероятен призрак. Нима беше възможно тези мъже да се чувстват като него. Но мисля, че тук има нещо повече от страст, каза той. Ти не можеш да разбереш моя купнеш изглежда така, сякаш се стремя към някакъв несънуван покой. Тази жена е пристанището за всичките ми странствания. Не я възприемам като жена с ръце и гърди, а като покой след бъркотия, като благоухание след воняща мръсотия. Да, за мен е странно. Когато се замисля за отминалите години, се очудвам на енергията си. Създадох си огромни неприятности, за да се здобия с глупави златни неща. Не ми беше известна тайната, която прави от земята огромен хамелеон. Малките ми войни приличаха на боричкане на човек, който ми е напълно непознат. Човек, който не знаеше как да накара света да промени цвета си. В миналото тъгувах, когато всяко удоволствие умираше в обятията ми. Нима е чудно, че всичките умираха. Не знаех тайната. Не, ти не можеш да разбереш копнежа ми. Кьордио грис стискаше болящите го слепо очие. Не разбирам, извика той презрително. Мислите ли, че не разбирам? Знам, че в съзнанието ви тези чувства са нещо непознато, Нови открития, които придобиват важност. Но вие не можете да приемете на успеха. Огромната ви самонадеяност няма да ви позволи да повярвате, че този кокни зад вас, да, този, който понякога се търкаля на земята в припадъците си, може да има същите надежди и разочарования като вас. Не можете да повярвате, че чувствата на тези хора са също толкова дълбоки, колкото и вашите. Мисля, че бих надхвърлил и най-смелите ви очаквания. Ако кажа, че искам тази жена толкова много, колкото и вие, или че бих могъл да изрека нежни думи на червената светица по-добре от вас. Капитан Морган се беше изчервил, подложен на язвителната атака. Не можеше да повярва. Мисълта, че тези хора могат да имат същите чувства като него, беше чудовищна. Такова сравнение го караше да се чувства някак си унизен. Чудите се, защо говоря така ли? Продължи Кьордио Гри. Ще ви кажа. Болката ме владява и аз скоро ще умра. Той продължи мълчаливо напред и след малко изкрещя и се стовари тежко на земята. В продължение на цяла минута капитан Морган го гледаше. После в гърдите му сякаш се надигна огромна, опустошителна вълна. В тази минута той осъзна колко силно беше обикнал помощника си и колко мъчително щеше да бъде, ако загубеше младия Кьор Дюгри. Коленичи до безмълвната фигура. Вода. Изкрещя той на буканиера, който беше най-близо до него. Човекът го изгледа Тренчено. Вода! Донеси вода! Ръката му истерично се опитваше да издърпа пистолета от колана. Донесоха вода в една шапка. Всички пирати гледаха как техният суров капитан беше коленичил на земята и галеше влажната, лъскава коса на Кьор Дюгри. Младият човек отвори бавно очи и се опита да се изправи. Съжалявам, сър, болката в главата ми, знаете ли. Слънцето изсмука ума ми. Но вие трябва да станете, сър. Хората ще изгубят уважението си към вас, ако ви видят от тук, лежи спокойно, момче, лежи кротко. Още не трябва да се движиш. Страх ме е. За момент си помислих, че си умрял и светът се сгърчи. Лежи кротко. Сега съм доволен. Не трябва да се движиш. Ще превземем заедно с теб златната чайна и тя ще стане потир с две дръжки. Той вдигна кьордиогри и го занесе под сянката на огромно дърво. Буканиерите си отпочиваха на земята, докато помощникът на техния предводител възстановяваше силите си. Кьордиогри се беше облегнал на едно дърво. Усмихваше се на капитана със странна, сякаш женска привързаност. Аз като кукнито ли съм? Попита Хенри Морган тъжно. Като кукнито с припадъците, Кьордиогри се засмя. Вие нищо не знаете за този човек. Би трябвало да се гордеете, ако приличате на него. Ще ви кажа, защото, доколкото знам, за вас той е само дървена фигура, която трябва да изпълнява заповеди. Името му е Джонс. През целият си живот е искал да бъде проповедник на Евангелието. Смяташе, че припадъците му са посещения на Светия Дух, който го изпитва за някаква божествена мисия. Веднъж, докато стоял на един нъгъл и говорил на лондончани, върху него се нахвърлила стражата. Законът го обявил за скитник и той бил откаран на островите. Когато срокът му изтекал, станал пират, за да не умре от глад. След едно нападение, когато си поделяхме плячката, му се падна една рубиня. Испанка с негърска кръв. Ожени се за нея, за да спаси репутацията й. Не знаеше колко малко беше останало за спасяване. Вижте, сър, жена му е католичка. Тя не му разрешава да чете Библията, когато си е вкъщи. И знаете ли, сър, той наистина вярва, че обстоятелствата са го лишили от успех, не от този успех, който е известен на нас двамата, а от успеха, който идва по Божия воля. Той си въобразява, че може би е протестантски савонарола. Но припадъците му, каза Хенри Морган. Ужасните му припадъци. Виждал съм ги. Младият мъж отново се засмя. Припадъците ли? Те са дар по наследство. А мислите ли, че все още е способен на някакви чувства? Да, може би. Спомнете си, той се е оженил за Рубиня, за да не опетни името й. И я е задържал при себе си, дори след като е разбрал каква е. Ще видите как стеснително ще претендира за разпятие при разпределенето на плячката. Помислете си само. Той е отцепник от църквата. Презира разпятията. Трето римско. Буканиерите напредваха към Панама. Те бяха яли кожи и горчиви корени от джунглата, гризачи, змии и маймуни. Бузите им бяха хлътнали под скулите, очите им горяха трескаво. Сега, след като въодушевлението беше изчезнало, напред ги тегляше мисълта за непогрешимостта на техния капитан. Морган не можеше да се провали, защото никога не се беше провалял. Той със сигурност притежаваше план, който щеше да сложи златото на новия свят в джобовете им. А думата злато макар и загубила реалния си смисъл, беше по-важна от думата глад. На осмия ден един съгледвач дойде при капитан Морган. Пътят е блокиран, сър. Направили са малко укрепление от пръст и са разположили урадия. Последва заповед и предната част на виещата се колона се обърна наляво и смъка започна да си проправя път през гасталаците. Вечерта стигнаха до малък заоблен хълм и в краката си видяха Панама, окъпана в златната светлина на залязващото слънце. Всеки изследваше лицето на съседа си, за да се увери, че не халюцинира. Един от пиратите се изкачи на върха, замря, лудо изкрещя и се затича надолу, дърпайки сабята си. Стадо крави пасеше в падината под хълма, изоставено от някой подплашен испанец. В следващия миг всичките 1400 мъже се втурнаха надолу. Колеха кравите с са сабите си, нападаха и разсичаха оплашените животни. Скоро, много скоро, Кравта потече по брадите на изгладнелите мъже, по ризите им падаха червени капки. През тази нощ те ядоха до припадък. Докато се здрачи, пиратските съгледвачи кръстосаха равнината като върколаци, промъкнаха се до стените и преброиха войниците, разположени около града. Рано сутринта капитан Морган събуди хората и ги събра, за да им даде заповеди за битката през деня. Хенри Морган познаваше душата на буканиерите, повдигаше духа им и ги подготвяше за битката. Обърна се към страховете им, Корабите са при устието на реката, на 9 дни от тук, 9 дни без никаква храна. Не можете да стигнете до тях, дори и да искате да избягате. А Панама е тук. Докато спяхте като заклани, съгледвачите свършиха добра работа. Край града са разположени 4000 войници с конница по фланговете. Те не са селени с пушки и ножове, а обучени войници в червени мундири. Това не е всичко. Срещу вас ще бъдат пуснати бикове, срещу вас – ловците – Последните му думи бяха последвани от смях. Много от тези мъже бяха живели в джунглата и си бяха изкарвали прехраната слов на диви бикове. Капитанът засили алчността им. В града се намира несметно богатство от злато и украшения. Ако успеем, всеки от вас ще бъде богат. Глада им. Помислете за печеното месо, за буретата с вино в избите, за пикантните наденици. Похотливостта им. В града има рубини и хиляди други жени. Един Господ знае какви. Трудността ще се състои единствено в това да изберете от многото, които ще попаднат в нашите ръце. Това не са мръсните жени от полето, а благородни дами, които лежат в копринени легла. Можете ли да си представите как ще се чувства кожата ви в такива легла? Накрая, понеже ги познаваше много добре, засили чтеславието им. Имената на тези, които са участвали в сражението, ще се изкачат по стълбите на историята. Това не е грабеж, а славна битка. Представете си, как хората в Тортуга ще ви сочат и ще казват: Този мъж се би за Панама. Този мъж е герой и е богат. Помислете си, как жените в Главес ще тичат по диреви, когато отново се завърнете у дома. Ето я златната чаша. Ще избягате ли? Много ще умрат днес, но тези, които останат, ще отнесат в джобовете си златната Панама вкъщи. Надигна се Дрезгав. Одобрителен вик. Французите изпращаха въздушни целувки на Хенри Морган. Карибците барбореха и въртяха очи, алчните холандци гледаха безизразно белия град. И още нещо, каза капитанът. Войските ще бъдат изтеглени в редица, ако добре познавам тези испански капитани. Те обичат представленията. Нареждам ви всички да стреляте в центъра и когато е отслабен, да нападнете и да ги разделите. Те се разтлаха по равнината като гъст облак. Двеста добри стрелци вървяха отпред, а останалите бяха подредени зад тях. Дон Хуан, губернаторът на Панама, стоеше със спретнатата си армия, дълга линия от две роти пехотинци и гледаше презрително разбъркания строй на врага. Почти весело даде сигнал за първата атака. Испанската конница се люшна и се понесе като вихрушка през равнината. Образуваше ту вилка, ту квадрат. Придвижвайки се с бърз тръс, премина през всички сложни маневри, които правеше по време на паради, разполагаха се в триъгълници под формата на буквата Т, всички саби за миг проблясваха на слънцето, изчезваха с въртеливи движения на китката, после отново светваха. Дон Хуан стенеше от възторг. Погледнете ги, приятели, вижте Родригес, многообичният ми капитан. Ах, Родригес! Наистина ли аз съм те научил на тези неща? Възможно ли е това да е същият Родригес, който неотдавна държах в прегръдките си? Тогава той беше дете, но сега е мъж и герой. Погледнете редицата, увереността и точността. Вижте Родригес с войската си, приятели. Как могат тези зверове, буканиерите, да победят конници като моите? Родригес, начало на конницата, сякаш беше чул похвалата на губернатора. Раменете му се изпънаха. Изправи се на стремената и даде сигнал за атака. Тръбите запяха възбудено. Копитата затрополяха с глухтътен поторфа. Настъплението им беше като червена вълна със сребърен гребен. Родригес се обърна на седлото и погледна с гордост летящата конница, изпълняваща заповедите му така, сякаш войниците бяха безброй части на огромно тяло, управлявано от неговия мозък. Всяка сабя блестеше до шията на коня. Родригес се обърна отново, за да види своята красива панама преди сблъсъка. А после цялата конница стремително налетя на едно тресавище. Те знаеха за него, но въодушевени от момента и възбудени от маневрите го бяха забравили. Само за секунда конницата на Панама се превърна в отчаяна бъркотия от хора и нападали животни. Те бяха мухи, хванати в зелена мухоловка. Дон Хуан погледна смаян купчината от гърчещи се и обезобразени тела в равнината и зарида като дете, видяло ярката си играчка, счупена на пътя. Губернаторът не знаеше какво да прави. Обезумял от мъка, той се обърна крагом и с тежки стъпки тръгна към дома си. Помисли си, че ще отида да изслуша литургия в катедралата. Испанците полудяха. Червени и златни униформи се штураха насам натам. Всеки офицер кръщеше заповеди с пълно гърло. Младият лейтенант, който беше докарал биковете, най-накрая викна така, че да го чуят. «Поснете биковете! Биковете!» повтаряше той, докато останалите също започнаха да крещят. Индианците, които водеха биковете, отскубнаха халките от ноздрите им и започнаха да ръгат напред огромните животни с остени. Стадото мудно тръгна по равнината. Последно червено чудовище се затича бавно и изведнъж цялата група го последва. Те ще натъпчат тези кръци в тревата, каза мъдро един испански офицер. Там, откъдето минат по кървавата земя, ще намерим копчета, парчета от оръжие. Нищо повече. Биковете се понесоха в бавен галоп към разбърканата линия на буканиерите. Изведнъж 200 -те стрелци коленичиха и стреляха. Стреляха бързо, като ловци. Ритаща, ревяща стена сякаш се издигна на пътя на бягащите животни. Онези от стадото, които не бяха ранени, се спряха, помирисаха кръвта, завъртяха се и хукнаха назад към испанските редици. Офицерът беше прав. Откъдето минаха, не остана нищо друго, освен копчета с чупено оръжие и кърва в торф. В ужаса на паническото бягство буканиерите бяха започнали настъплението. Сега те се впуснаха в пролуката, направена от биковете, и разделиха защитниците. Последваха бойни викове, но това бяха войници от континента и нямаха представа от такъв вид сражени. Ужасните разбойници се смееха и убиваха с двете си ръце, задържаха позициите за малко, но след това сърцата им се пръснаха под красивите им червени мундири и те побягнаха, за да се скрият в джунглата. Малки групи буканиери ги подгониха и пробождаха с са сабите си онези, които падаха от изтощение. Скоро защитниците бяха разпръснати. Някои се покатериха на дърветата и се скриха сред листата, други се загубиха в планините и повече никога не бяха открити. Златната чаша лежеше безпомощна пред Хенри Морган. Тълпа от крещящи мъже си изсипа през незащитената порта нагоре по широката улица. На тесните пресечки част от тях смениха курса като река, която се разлива обратно в притоците си. От време на време групи се отделяха от основната колона и тръгваха към внушителните къщи. Следваха ритници, засилване и вратата се сгъваше навътре като корица на огромна книга. Мъжете се струпваха във входа, после се чуваха викове и писъци. Една старица се показа от прозорец и изгледа с любопитство на шествениците. По лицето й се изписа разочарование. Хей, извика тя към прозореца на среща. Виж ги, моля ти се, тези разбойници приличат много на нашите испанци. Не са никакви дяволи, а просто хора. Тя сякаш се възмути, че са човешки същества. Прибра главата си от прозореца, като чили не искаше да признае, че са само мъже. След обед избухна пожар. Високи пламъци прорязаха небето. Подпали се малък район, след това цяла улица, накрая половината град гореше. Хенри Морган отида в двореца на губернатора, за да се настани в него. А там, на входа, стоеше Дон Хуан Перес, де Госман с гола сабя в ръка. «Аз съм губернаторът», каза той. Хората ми се надяваха да ги предпазя от бедствието. Провалих се, но може би ще успея да ви убие. Хенри Морган погледна в земята. Нещо в този истеричен мъж го лишаваше от сила. Аз не подпали града, каза той. Мисля, че някой от собствените ви роби го направиха за отмъщение. Дон Хуан пристъпи напред. Защитавайте се, извика той. Сабята падна от ръката му. Аз съм страхливец, страхливец, извика той. Защо не ви нападнах без предупреждение? Защо не ми се противопоставихте? Ах, аз съм страхливец. Чаках прекалено дълго. Въобще не трябваше да говоря, а да забия острието в гърлото ви. Преди минута исках да умра, за да изкупя вината си и да ви взема с себе си като жертвоприношение на съвестта си. Панама я няма и би трябвало да ме няма и мене. Сякаш пръстът продължава да живее, след като тялото е умряло. Но аз не мога да умра сега. Нямам смелост. И не мога да ви убия. Сега разбирам, само съм се правил, че мога да ви убия. Ах, само ако бях действал бързо, ако не бях ви заговорил. Тръгна към вратата, а оттам към полето. Хенри Морган го проследи как излезе от града, залитайки като пиян. Настъпи черната нощ. Почти целият град беше градина от червен огън. Кулата на катедралата рухна и изсипа рой звезди във въздуха. Панама умираше в легло от пламъци, а буканиерите убиваха хората по улиците. През цялата нощ капитанът седеше в залата за аудиенции, докато хората му донасяха събраната плячка. Трупаха златни кюлчета на пода като купчина дърва за огрев. Кюлчетата бяха толкова тежки, че двама души смъка ги носеха. Бижутата блестяха, разпръснати из залата и приличаха на малки копи сено, а въгъла бяха натрупани ценните църковни одежди, като стоки на великолепен пазар за стари дрехи. Хенри Морган седеше на висок стол с резбовани змии. Намерихте ли червената светица? Не, е, сър. Жените на града приличат повече на дяволи. Докарваха пленници, за да бъдат измъчвани с уред за притискане на палците, взет от испанския затвор. Кленичи! Богатството ти! Мълчание! Върти, Джо! Милост! Милост! Ще ви заведа? Заклевам се! В един водоем до къщата ми е! И друг! Кленичи! Богатството ти! Върти, Джо! Ще ви заведа! с постоянството, безкрупулността и коровосърдечността си, те приличаха на майстори Касапи в обор. Открихте ли червената светица? Ще ви избеся всички, ако нещо и се случи. Никой не я е виждал. Сър, мъжете с малки изключения са пияни. През цялата нощ при всяко признание за укрито богатство жертвата биваше отвеждана от групичка мъже и скоро те се връщаха с чаши и сребърни прибори, бижута и дрехи от на коприна. Блестящото съкровище в залата се превръщаше в огромна купчина. Капитан Морган питаше уморено. Намерихте ли червената светица? Не, сър, но претърсваме и разпитваме из целия град. Може би на светло, сър. Къде е Кьордю Гри? Мисля, че е пиян, сър, но. Човекът отвърна очи от Хенри Морган. Какво? Какво искаш да кажеш? Извика капитанът. Нищо, нищо не искам да кажа, сър. Почти е сигурно, че е пиян. Нужно му е толкова много вино, за да се напие, а междувременно може и да е намерил приятелка. Видя ли го с някоя? Да, сър. Видях го с една жена, която беше пияна. Бих могъл да се закълна, че и Кьор Дюгри беше пиян. Мислиш ли, че жената е била червената светица? О, не, сър. Сигурен съм, че не беше тя, а само една от жените на града. Чу се потракване на златен сервис и сипан върху купчината. Четвърто римско от малките пъстри хълмове на Панама изпълзя жълта зора и стана по-самоуверена, когато се промъкна в равнината. Слънцето припламна иззад един връх и златните му лъчи потърсиха своя град. Но Панама беше умряла и беше изпитала бързата разруха на огъня през една червена нощ. После, тъй като слънцето е изменчиво кълбо, търсещите лъчи си намериха забавление в новата гледка. Осветиха жалките руини, надникнаха в обърнатите нагоре мъртви лица, спуснаха се стремглаво към изпогазаните вътрешни дворове. Стигнаха до белия дворец на губернатора, скочиха през прозореца на залата за аудиенции и опипаха златната купчина на пода. Хенри спеше на стола с змиите. Пурпурният му жекет беше изпоцапан скал от равнината. Рапирата в сива ножница лежеше на пода до него. Беше сам в стаята, защото всичките мъже, помагали при събирането на останките от града през тази нощ, бяха отишли да пият и да спят. Стаята беше висока и дълга, стените облицовани с полирано кедрово дърво. Градите на тавана бяха черни и тежки като старо желязо. Стаята беше служила за съдебни дела, за сватбени тържества и като зала, в която посрещаха пратениците с наздравици или ги убиваха. Едната от вратите излизаше на улицата, а другата широка арка. Водеше към красива градина, около която дворецът лежеше като дъга. В средата на градината малък мраморен кит изливаше равномерните си струи в езерото. Огромни цветя растяха в червени гледжосани гърнета, цветя с пурпурни листа и цветове, чието венчелищите приличаха на върхове на стрели, на сърца и карета в червено. Имаше преплетени храсти с дивите багри на джунглата. Маймуна, не по-голяма от заек, ровеше чакъла на пътеката и търсеше семена. На каменна пейка в градината седеше жена. Тя късаше на парченца, жълто цвете и пееше нежна, наивна песен. Ще откъсна на зазоряване най-хубавото цвете за тебе, скъпи мой, от там, където то расте. Очите й бяха черни и непроницаеми. Носеха богатия външен черен блясък на крилете на мъртва муха, а около клепачите имаше малки, рязко очертани бръчки. Тя можеше да повдига долните клепачи, така че очите й заблестяваха от смях, а устните й оставаха сурови и неподвижни. Кожата й беше много бледа, а косата й – права и черна като обсидиан. Тя поглеждаше ту към любопитните лъчи на слънцето, ту към арката на залата. Песента й секна. Вслуша се за миг напрегнато, после отново запя нежната песен. Не се чуваше никакъв звук, освен далечното пукане на огъня, който все още гореше сред палмовите колиби на робите в покрайнините на града. Малката маймуна за подскача, смешно приведена, спря пред жената и вдигна черните лапи над главата си, сякаш за молитва. Добре си си научил урока, Чико, тихо заговори жената. Учител ти беше един кастилец с страховити мустаци. Познавам го добре. Виж, Чико, той иска това, което смята за моя чест. Няма да е доволен, докато не прибави моята чест към своята, а после ще започне да се хвали. Ти нямаш представа за големината и теглото на честа му. Но би се задоволил с един орех, нали, Чико? Жената пусна парченце от цветето на малките гърди на маймуната. Тя го хвана, сложи го в устата си и го изплю отвращение. Чико Чико забрави за своя учител. Така не бива. По този начин няма да спечелиш нито една жена. Сложи цветето на сърцето си, целуни шумно ръката ми и след това се отдалечи с големи крачки като свирепа овца, която търси вълци. Тя се засмя и отново погледна към вратата. Макар, че оттам не се чуваше нищо, тя стана и бързо се приближи към залата. Хенри Морган се беше извъртял леко на стола и сега светлината падаше върху клепачите му. Изведнъж се изправи и се огледа, взирайки се около себе си. Видя с задоволство купчината съкровища на пода и после срещна очите на жената, застанала под широката арка. Доволен ли сте, че съсипахте града ни? Не аз го опожарих, бързо отвърна Хенри. Някой от вашите испански роби запалиха града. Думите на сила излизаха от устата му. Спомни си, че тя го беше изненадала. Коя сте вие? Тя пристъпи крачка напред. Името ми е Исобел. Казаха ми, че сте ме търсили. Че съм ви търсил? Да. Някои млади идиоти ме наричат червената светица. Каза тя. Вие червената светица. В съзнанието си той имаше готова картина. Картина на младо момиче с сини ангелски очи, които биха се свели пред втренчения поглед на мишка. Тези очи не се сведоха. Под меките, черни повърхности, те сякаш му се присмиваха. Лицето на тази жена беше остро, почти като на ястреб. Тя наистина беше хубава, но нейната красота беше строгата, опасна красота на светкавица. А кожата й беше бяла, въобще не беше розова. Вие сте червената светица. Не беше подготвен за тази промяна. Беше зашеметен от отвращението, което изпитваше към предварително изградената представа. Но казваше умът му, повече от 1200 мъже си бяха пробивали път през джунглата и бяха връхлетели върху града като свирепа вълна. Стотици човешки същества бяха умрели в агония от раните си, стотици бяха усъкътени, златната чаша беше в руини и тези неща бяха извършени, за да може Хенри Морган да залови червената светица. Всичките приготовления са били направени, сигурно защото той я обичал. Ако не я обичаше, нямаше да дойде. Независимо от шока, който беше преживял от външността й, не можеше да пренебрегне логиката, че я обича. Сигурно е така. Винаги беше мислил за думата светица в името й. Сега схвана причината за употребата й. Странно чувство обаче се прокрадваше в него чувство, лишено от логика. Спомни си подобни усещания от миналото. Тази жена го привличаше и го отблъскваше, и той усещаше силата, с която го караше да се чувства неловко. Морган затвори очи и в тъмнината на ума му застана фигурата на стройно малко момиче с златиста коса. Вие сте като Елизабет, каза той с монотонния глас на човек, който сънува. Вие сте като нея и все пак не съществува никаква прилика между вас двете. Вероятно, вие владеете силата, с която тя се учеше да борави. Мисля, че ви обичам, но не бих могъл да го твърдя. Не съм сигурен. Беше притворил очи и когато ги отвори, пред него стоеше истинска жена а не призрачната Елизабет. Тя се взираше в него с любопитство, а вероятно, мислеше си той и Собич. Беше сигурен, че бе дошла при него, без някой да я принуди. Сигурно е запленена. Той ровеше из памета си за речите, които беше съчинявал по пътя през провлака. Трябва да се омъжите за мен, Елизабет и Собел. Мисля, че ви обичам, Исобел. Трябва да тръгнете с мен, да живеете с мен и да ми бъдете жена под закрилата на името и на ръката ми. Но аз вече съм омъжена, прекъсна го тя. И то доста добре. Той беше предвидил и това. През нощите на похода беше планирал тази акция внимателно, както би планирал битка. Нима е справедливо двама души, които са се срещнали и са лумнали с бял пламък, да бъдат разделени за цяла вечност, да тръгнат към необятен мрак, да носят черни въглени от незагасналия огън. Има ли нещо, което да ни забрани това горене? Небесата са ни изпратили безсмъртното гориво. Всеки от нас носи малка факла за другия. Ах, Исобел, ако искате, опровергайте думите ми или ги отхвърлете като нещо неприятно. От моето докосване ще затрептите като изящното тяло на стара цигулка. Мисля, че се страхувате. В душата ви дълба е страх от света, от този любопитен злобен свят. Не се плашете, защото ще ви кажа, че този свят е сляп, треперещ червей, който познава само три вида страст – завист, любопитство и омраза. Да се победи червеят е лесно, само трябва да направим сърцето самостоятелна Вселена. Тъй като червеят няма сърце, не може да си представи неговите функции. Той е объркан от звездите на тази непозната система. Защо ви казвам всички тези неща и с надеждата, че ще ги разберете? Защото трябва да ги разберете. Може би познавам по загадъчната, приятна музика на очите ви. Навярно мога да прочета трепетните удари на сърцето по устните ви. Топтящото ви сърце е като малък барабан, който ме подканя да се преборя с страховете ви. Устните са като цветовете на червен хибискус. И след като ви намирам красива, трябва ли да се боя от мрачни обстоятелства? Нима не бива да споделям мислите си с вас. След мен самия те най-много вас засягат. Не позволявайте разделени да носим черни въглени от незагаснали огън. Когато Хенри започна да говори, тя слушаше внимателно думите му, а после по лицето й пробягна лека болка, но по-късно очите й се развеселиха. Под повърхността им се криеше присмех. Исубел тихо се изсмя. «Забравяте едно единствено нещо, сър. Аз не горя. Чудя се дали някога отново ще горя. Не нося факла и се надявах, че вие носите. Дойдох тази сутрин да го проверя. Слушала съм думите ви толкова често в Париж и в Кордоба. Тези думи, които никога не се променят, са ми омръзнали. Има ли книга, от която се учат амбициозните любовници? Испанците казват същите неща но жестовете им са по-умели и това ги прави малко по-убедителни. Трябва още много да се учите. Тя замълча. Хенри гледаше надолу. Удивлението бе замъглило разсъдъка му. Завзех Панама заради вас, каза той тъжно. Вчера се надявах да го направите. Вчера мечтаях за това, но днес съжалявам. Тя продължи тихо и много тъжно. Когато чух, че върлувате в океана, помислих си за вас, че сте единственият реалист на тази непостоянна земя. Мечтаях, че някой ден ще дойдете при мен, въоръжен с нечовешка, безмълвна страст и грубо ще овладеете тялото ми. Копнеях за безмълвна, търпима грубост. Дълги години тази мисъл ме крепеше, когато съпругът ми ме показваше пред хората. Той не ме обичаше. Ласкаеше се от мисълта, че аз го обичам. Създавах му значимост и очарование в собствените му очи, защото той не притежаваше нито едно от двете. Водеше ме по улиците и очите му казваха, вижте за каква съм се оженил. Нито един обикновен човек не би могъл да се ожени за такава жена, значи аз не съм обикновен. Страхуваше се от мен. Беше един малък човек и се страхуваше от мен. Казваше, с ваше разрешение, скъпа моя, ще упражня прерогативите си на съпруг. Ах, как го презирах! Нуждаех се от сила, от сляпа, безразсъдна сила и от любов не към душата ми или към някаква измислена красота на ума ми, а към белия фетиш на тялото ми. Не искам нежност, аз съм нежна. Съпругът ми слага благоухание на ръцете си, преди да ме докосне, и пръстите му са като дебели, влажни охлюви. Нуждая се от силата на здрави мускули, от приятната болка на тяхното притискане. Внимателно изследваше лицето му, сякаш търсеше качество, което беше пропуснала. В миналото ви възприемах като великолепен образ. Бяхте за мен единствената ярка фигура в нощта. Сега намирам, че сте Барборко, неумел оратор. Изричащ красиви, обмислени слова. Разбирам, че въобще не сте реалист, а само недодялан романтик. Искате да се ожените за мен, да ме закриляте. Всички мъже, с изключение на един, искаха да ме закрилят. Във всяко отношение аз притежавам повече сила да се закрилям, отколкото вие. Откакто се помня, съм преситена от красиви фрази, обличали са ме в епитети и са ме хранили с галевни думи. Мъжете като вас никога не казваха какво искат. И те като вас смятаха за нужно да оправдават страстта си в собствените си очи. И те като вас трябваше да убеждават себе си, както и мен, че ме обичат. Хенри Морган беше навел глава от срам. Сега той тръгна към нея. Но аз ще ви принудя, извика той. Вече е твърде късно. Ще ви запомня изправен, декламиращ спато с добре премислени думи. Докато дърпате дрехите ми, ще си представям как ме ласкаете, барборейки думите си. И се опасявам, че ще се смея. Може дори и да се защитавам, а вие, който би трябвало да бъдете вещ по похищенията, сигурно знаете последствията. Не, вие се провалихте и аз съжалявам за провала. Аз ви обичам, каза той отчаяно. Говорите така, сякаш това е нещо ново, нещо страхотно. Много мъже са ме обичали, стотици са ми го казвали. Но какво ще направите с мен, капитан Морган? Съпругът ми е в Пару, а наследството ми също е там. Не знам. Ще бъда ли Рубиня пленница? Да, трябва да ви отведа. В противен случай, хората ще ми се подиграват. Това би отслабило дисциплината. Ако трябва да бъда Рубиня, каза тя. Ако трябва да напусна страната си, надявам се, че ще бъда ваша Рубиня, ваша или собственост на очарователния млад буканиер, който срещнах с нощи. Но не мисля, че ще ме отведете със себе си, капитан Морган. Не, не мисля, че ще ме накарате да тръгна, защото навярно ще завъртя ножа, който вече съм забила в гърдите ви. Хенри Морган се развълнува. Кой беше този млад буканьер? Попита той сърдито. А, вие усещате ножа, каза Исобел. Как мога да знам кой е, но беше очарователен и аз бих искала да го видя пак. Очите на капитана пламнаха от гняв. Ще бъдете затворена, каза той рязко. Ще останете в килията, докато тръгнем за чагрес и ще видим дали ножът, за който говорите, е достатъчно остър, за да ви задържи тук в панама ясният и смях кантеше, докато го следваше през градината към затвора си. Капитан Морган току-що ми хрумна, че от различните видове мъже излизат едни и същи съпрузи. Влезте в килията, заповядай той. О, капитан Морган, на стълбите на двореца ще видите възрастна жена. Тя е гувернантката ми. Моля ви, пратете я при мене. А за сега довиждане, сър, трябва да се отдам на молитви. Грехът, който трябва да се изкупи, е правдивостта. Тя е вредна за душата. Хенри се върна бавно към стола си в залата за аудиенции. Изпитваше срам заради накърнената си мъжественост. Стана така, сякаш тя беше извадила рапирата от ножницата и беше издрала с нея лицето му, докато той стоеше безпомощен пред нея. Беше го победила без явни усилия. Сега той потръпваше при мисълта за подигравките на хората си, които щяха да му се присмиват, когато видяха объркването му. Щяха да се подсмиват зад гърба му. Пиратите щяха да стоят мълчаливо, когато той минава по край тях, а после щяха да избухват в силен смях. Този скрит присмех ужасяваше Хенри Морган. Ненавистта започна да надига главите си, омраза не към Исубел, а към собствените му войници, които щяха да му се подиграват, към хората, които щяха да разказват историята в кръчмите, към цялото крайбрежие на Уест Индия. От малкия затвор отвъд градината се чупи склив остър глас, който се молеше на светата дева. Пронизителният звук изпълни целият дворец с пламенна какофония. Хенри Морган слушаше с изострен от срама слух и очакваше да чуе подигравки, но не ги откри нито в думите, нито в тона й. Отново и отново пронизително звучеше «Аве Мария, стонна оплашена, молеща се грешница, Оора про нобис звезда, разрушен свят и черният скелет на златен град, Оора про И никаква подигравка, а съкрушено разкаяние, че тя щоклетите си скрижали на падащите маниста на бройницата. Остър женски глас, пронизващ, настойчив, сякаш изравещ страшен, непоправим грях. Тя беше казала, че това е грехът на правдивостта. Била съм честна в живота си, а това е престъпна лъжа към душата. Прости на тялото ми човешката природа. Прости на ума ми и който знае какво може и какво не може. Прости на душата ми, че е била прикована за тях. Ора про нобис. Звезда моли се за нас. Отказ от молитвата Аве Мария. Лад. Бележка на преводача. Безумната, безкрайна молитва на броеница разяждаше ума на Хенри. Накрая грабна рапирата и шапката си и избяга на улицата. Зад него съкровището се усмихваше под косите лъчи на слънцето. Улиците около двореца на губернатора не бяха засегнати от пожара. Капитан Морган вървя по павираната улица, докато стигна до развалините. Тук по чернелите стени бяха изсипали камъните си на пътя. Къщите, направени от кедрово дърво, бяха изчезнали в рамките на пушещи пепелища, които показваха техните места. Тук, там лежаха убити граждани, чието озъбени лица изпращаха пред смъртната им агония към небето. Лицата им ще потъмнеят, преди да падне нощта, помисли си Хенри. Трябва да накарам да ги приберат, докато не е плъзнала зараза. От града все още се извиваха облаци от дим и изпълваха въздуха с противната миризма на горящи влажни предмети. Зелените хълмове отвъд равнината се сториха на Хенри Морган невероятни. Той ги изгледа внимателно, а после се обърна към града. Тази разруха, която през нощта изглеждаше толкова пълна, толкова ужасна, беше в крайна сметка жалко, дребна и ограничена. Хенри не се бе сетил, че хълмовете са останали зелени и незасегнати. В такъв случай завоеванието губеше в известен смисъл своята значимост. Да, градът беше в развалини, но жената, която го беше привлякла в златната чаша, му се беше изплъзнала. Избяга, докато все още беше под негова власт. Хенри потрепери от бесилие и изтръпна при мисълта, че други хора ще научат за това. Няколко буканери ровеха в пепелта и търсеха стопени прибори, пропуснати при претърсването предишната нощ. Хенри свизат един ъгъл и се натъкна на дребния кукни Джонс. Видя го как с Кришум пъхна нещо в джоба си. У капитан Морган се надигна гняв. Кьор Дюгри му беше казал, че между това епилептично джудже и Хенри Морган няма никаква разлика. Никаква разлика наистина. Този мъж беше крадец. Гневът премина в силно желание да нарани дребния човек, да го оскърби, да го унижи, така както самият Хенри Морган беше унижен. Жестокото желание накара устните на капитана да изтанеят и да побелеят. Какво има в джоба ти? Нищо, нищо сър. Дай да видя какво има в джоба ти. Капитанът насочи към него тежкия си пистолет. Нищо, сър, само едно малко разпятие. Намерих го. Извади златен кръст, осеян с диаманти, а сред тях Христос от слонова кост. За жена ми е, обясни Джонс. Аха, за съпругата Испанка. Тя е половин негърка. Сър, нали знаеш наказанието за укриване на плячка? Джонс погледна пистолета и лицето му стана мрачно. О, няма да ме. О, сър, няма да ме. Започна той сподавено. После сякаш някакви невидими, огромни пръсти го сграбчиха. Ръцете му се сковаха до тялото, устните му увиснаха и в очите му блесна мъртвешка безумна светлина. На устните му се появи пяна. Тялото му заподскача като дървена фигурка, танцуваща на връвчица. Капитан Морган стреля. В миг кукнито сякаш се смали. Раменете му се свиха и почти закриха гърдите му като малки криле. Пръстите му се свиха и цялата сгърчена маса се строполи на земята, тресейки се като гъсто, одушевено желе. Устните му оголиха зъбите за последна нечовешка усмивка. Хенри Морган побутна тялото с крак и в съзнанието му започна промяна. Беше убил този човек. Негово право беше да убива, да пали и да плечкосва. Не защото беше етичен, не дори и защото беше умен, а защото беше силен. Хенри Морган беше господарят на Панама и на всичките й хора. В Панама нямаше друга воля, освен неговата. Той можеше, ако пожелаеше, да убие всяко човешко същество в областта. Всичко това беше вярно. Никой не можеше да го отрече. Но там в двореца имаше една жена, която презираше силата и желанието му и нейното презрение беше по-силно оръжие от неговата воля. Тя размахваше шпага срещу объркването му и го докосваше, когато намереше за добре. Но как е възможно, спореше той. Никой друг освен него, не беше господар в Панама и той току-що уби човек, за да го докаже. Под ударите на аргументите му силата на Исобел избледняваше и бавно изчезваше. Той щеше да се върне в двореца, щеше да я насили, както беше обещал, с тази жена се бяха отнасели прекалено внимателно. Тя нямаше представа нито за робството, нито за оковите на Хенри Морган. Обърна се и тръгна обратно към двореца. В залата свали пистолета, но остави сивата рапира на хълбука си. Исобел беше коленичила пред иконата в малката вароса на Килия, когато Хенри Морган изникна пред нея. Със ухрената се сви в един при вида му, а Исобел го изгледа напрегнато и забеляза за червеното му лице и полуотворените свирепи очи. Чу тежкото му дишане и се изправи на крака с разбираща усмивка. Смехът й извъня закачливо, докато изтегляше игла от корсажа си и заемаше позицията на фехтовчик. Единият крак напред, лявата ръка отзад за равновесие, а е иглата насочена пред нея като рапира. Енгърде звезда, извика тя. Звезда отбранявай се. Израз от фехтовката, фере, бележка на преводача. Капитанът се спусна към нея. Ръцете му обвиха раменете й и започнаха да късат дрехите й. Исобел остана неподвижна, но ръката й замахваше си глата, удреше и удреше като малка бяла змия. Ситни капчици кръв се появиха по бузите на Хенри по врата му. Следват очите ви, капитане. Промълви тя тихо и три пъти го ободе по скулата. Хенри я пусна и отстъпи назад, бършейки разкървавеното си лице с опакото на ръката си. И се изсмя. Мъжът може да бие, може да подложи на всякакво насилие една жена, която плаче и бяга, но той е безпомощен пред тази, която брани позициите си и само се смее. Чух и стрел, каза тя. Помислих си, че сигурно сте убили някого, за да докажете мъжествеността си. Но тя ще пострада сега, нали? Слухът за тази среща ще тръгне. Знаете как се разчуват подобни неща. Ще се разказва как сте бил победен от жена си глав в ръката. В гласа й е имаше злорадство и жестокост. Хенри спусна ръка надолу и тънката рапира изпълзя от ножницата, като замръзнала змия. Светлината облиза злостно тънкото и острие. Най-после гловидният ти връх се показа, рапирата се завъртя и се насочи към гърдите на жената. На и прилуша от ужас. Аз съм грешница. На лицето й си изписа облегчение. Направи знак на старата гувернантка да се приближи и заговори на бърз, звучен испански. Вярно е, каза старицата. Вярно е. Преди да свърши да говори. Исобел предвидливо отмести тънката дантела на наметалото си, за да не се изцапа с кръв. Гувернантката започна да превежда. Сър господарката ми казва, че истинският католик, който умира от ръката на неверник, отива на небето. Това е вярно. Тя казва още че католичката, която умира, защитавайки светия си брачен обед, веднага отива на небето. Това също е вярно. Накрая, тя мисли, че такава жена след време би могла да бъде канонизирана. Подобни неща са се случвали. Ах, сър, бъдете милостив, капитане, разрешете ми да целуна ръката й, преди да замахнете. Каква благодат да целунеш ръката на жива светица. Това може да помогне много на грешната ми душа. Исобел отново и заговори. Господарката ми иска да замахнете нещо повече. Тя настоява, тя моли за удара. Ангелите се вият над главата й. Тя вижда великата светлина, а в ушите й звучи светата музика. Върхът на рапирата се снижи. Хенри Морган се обърна и впери поглед в осветената от слънцето градина. Малкият чико изтича по пътеката и седна на прага. Животинчето хвана лапите си и ги вдигна над главата си, сякаш за молитва. Тънката рапира рязко и съска, докато се прибираше в ножницата. Капитан Морган се наведе, за да вземе дребната маймунка, а после се отдалечи, галейки с показалец главата на Чико. Ви, Хенри Морган взе една златна чаша от купчината плячка. Беше красив, нежен бокал с дълги извити дръжки и сребърен ръб. От външната и страна се гонаха четири чудновати агнета, а отвътре на дъното голо момиче издигаше ръце в чувствен екстаз. Капитанът повъртя чашата в ръцете си. След това изведнъж я запокити към малката, пламтяща купчина диаманти. Камъните от подредената купчина се пръснаха със студен, шумолящ звук. Хери Морган се обърна и тръгна към стола с змиите. Мислеше си за малкия кукни Джонс, за студената ръка на епилепсията, която го беше сграбчила в последния миг от живота му. Ръката винаги беше зад него, огромна ръка, която щеше да изтиска тялото, докато последните безцветни капки агония се изцедят от устните му. Хенри се чудеше, защо искаше да нарани дребния човечец, да го измъчва и накрая да го убие. През целия си живот Джонс е бил следван по петите от бесънен мъчител. Разбира се, това убийство беше причинено от думите на Кьордио Гри, който беше казал, че Джонс е като Хенри Морган. Да, сега той усети това, усети също, че се изчервява от срам заради претекста, който беше използвал обвинението в кражба. Нима не можеше да убие човека, без да му дава обяснение. А и Кьор Дюгри, къде беше той сега? Беше се видял си Субел, в това нямаше никакво съмнение. И беше направил впечатление. Може би тя обичаше Кьор Дюгри с лъскавата му коса и необикновения начин, по който се държеше с жените. А как можеше да скрие от младия мъж поражението си, случката си глата и цялото унижение, на което го беше подложила червената светица? Пистолетът, с който застреля Джонс, лежеше на пода. Хенри го вдигна и бавно започна да го зарежда. Не се страхуваше от присмеха на Кьордио Гри, а по-скоро от съчувствието и разбирането. Сега Хенри не се нуждаеше от разбиране. Помощникът му щеше да го гледа със състрадание и малко съжаление, а в съжалението щеше да има превъзходство, лека ирония. Това щеше да бъде съжаление на млад, красив мъж, който търси извинения за любовния провал на друг – не толкова красив мъж. Освен това с усета си Кьор, Дюгри приличаше малко на жена на Исобел. Той събираше сведения с загадъчно скрито око, а и червената светица. Хенри, разбира се, трябва да я отведе със себе си. Друго не би могъл да направи. Навярно след време тя ще се влюби в него, но естествено не заради достоинствата му. Презрението й го беше уверило, че той няма никакви достоинства, че е чудовище, отличаващо се от другите човешки същества по ужасната си грозота. Тя не беше стигнала толкова далеч в думите си, но го беше подметнала. Не, той не притежаваше качества, с които да привлече жена, ако наоколо има други мъже. Но ако тя не вижда други мъже, може би няма да обръща внимание на качествата, които му липсват. В края на крайщата би могла да възложи надежди на това, което той притежаваше. Спомни си последната сцена с нея. Сега, когато беше спокоен, Дивото му поведение приличаше на перчене на дете с дебели крака, но били могъл, който и да е мъж, да постъпи по друг начин. Тя беше отбила атаката със смях. Рязък, жесток смях, който превърна мотивите му в предмет за забавление. Можеше да я убие, но кой мъж би убил жена, която иска да бъде убита, която моли да бъде убита? Беше невъзможно. Той натъпка куршум в дулото на пистолета. Влезе раздърпана, рошева фигура. Беше Кьор Дю Гри с зачервени очи и спръскан скал с кървави следи от битката по лицето. Погледна към купчината съкровища. Богати сме, каза той без въодушевление. Къде беше Кьордио Гри? Къде бях ли? Напих се. Хубаво е човек да е пиян след сражение. Усмихна се иронично и облиза устни. Не е хубаво да спреш да пиеш. Прилича на раждането, необходимо е, но е неприятно и отблъскващо. Исках да си до мен, каза Хенри Морган, да съм до вас. Известно ми е, че не искате никого, че нищо не ви липсва и че сте щастлив сам, затова малко пинах. Вижте, сър, исках да забравя причината, заради която желаете да сте сам. Той замълча. Казаха ми, сър, че червената светица е тук. Кьордио дюгри се смяна собственото си, зле прикрито чувство. С усилие на волята смени начина си на държание. Тонът му стана шеговит. Кажете ми истината, сър за човек е подарък да научи какво е пропуснал. Много хора през целия си живот не получават други дарове. Кажете ми, сър, предаде ли се очарователният враг, капитулирали крепостта от плът? Знамето на Морган развяли се над розовата кула. Лицето на Хенри беше почервеняло. Пистолетът в ръката му безшумно се вдигна, застинал от безумна ярост. Последва рязко и и бяла вълна от пушек. Кьордиогри не помръдна, сякаш се беше заслушал внимателно в някакъв далечен, тътнещ звук. После върху лицето му се разля гримаса на ужас. Пръстите му трескаво опипаха гърдите и проследиха струйката до извора и, и малка дупка в белия му дроб. Котрето хлътна в дупката. Кьор Гри се усмихна отново. От някои неща той не се плашеше. След като вече знаеше, не се страхуваше. Капитан Морган зяпаше глупаво пистолета в ръката си. Сякаш беше изненадан, че го открива там, стреснат от присъствието му. Кьордио Гри се изсмя истерично. Майка ми ще ви намрази, извика той печално. Ще изсипе всичките си древни проклятия върху вас. Майка ми, той се задави. Не й казвайте. Измислете някаква красива лъжа. Издигнете от клетия ми живот златно минаре. Не позволявайте да спре като наполовина завършена кула. Но не. Постройте само основата. Ако й дадете това, тя ще продължи да изгражда героичния спомен. Ще ми издигне паметник от почтени, но неверни мисли. Гърлото му се напълни с кръв. Защо го направихте, сър? Капитанът вдигна поглед от пистолета си. Защо го направих ли? Видя кървавите устни, разкъсаните гърди, надигна се от стола и отново се отпусна. Мъката чертаеше бръчки около очите му. Не знам, каза той. Сигурно съм знаел, но забравих. Тьордио Гри бавно се отпусна на колене. Подпря се с кокълчетата на пръстите. Коленете ми, сър. Не искат повече да ме държат, оправда се той, сякаш отново се вслушваше в тътнещия звук. Внезапно гласът му изви горчива жалба. Съществува предание, че умиращите мислят за отминалите си дела. Не, не, аз мисля за това, което не съм свършил, за това, което щях да направя в годините, умиращи с мен. Мисля за устните на жените, които не съм видял, за виното, което спи в гроздовете, за бързите, топли милувки на майка ми в главес. Но най-много си мисля, че вече няма да мога да вървя, да се разхождам на слънце и да мириша богатите благоухания, които пълната луна изтръгва от земята. Защо направихте това, сър? Хенри Морган отново се взираше в пистолета си. Не знам, промърмори той мрачно. Сигурно съм знаел, но забравих. Преди години убих едно куче, а току-що застрелях Джонс. Не знам защо. Вие сте велик човек, капитане, горчиво каза Кьордио Гри. Великите мъже могат да оставят на онези, които ще пишат за тях, да оправдаят причините за действията им. А аз? Е аз, сър, вече съм нищо, нищо. Преди секунда бях отличен фехтовач, но сега си мисля, че моето същество, което се сражаваше, проклинаше и обичаше, може никога да не е съществувало. Китките му отслабнаха. Той се отпусна на страна и се задави, мъчейки се да изкашля кръвта в гърлото си. Известно време в стаята не се чу никакъв звук, освен неравномерното, тежко дишане. После изведнъж се повдигна на лакът и се изсмя. И се на някаква космическа шега, на някаква закачка, на огромните търкалящи се кълба. И смя се победоносно, сякаш беше разрешил загадка и беше открил колко проста е тя. При този смях към устните му се втурна вълна от кръв и напълни гърлото му. Смехът се превърна в клокочеща въздишка. Кьор Дюгри се отпусна бавно на една страна и застина, защото дробовете му вече не можеха да изтръгнат дихание. Хенри все още втренчено разглеждаше пистолета в ръката си. Бавно вдигна очи към отворения прозорец. Строящите лъчи на слънцето караха съкровището на пода да блести, като купчина на жежен метал. Погледът му се отклони към тялото пред него. Той потрепери. След това се приближи до Кьордио Гри, повдигна го и го сложи на един стол. Отпуснатото тяло се наклони на страна. Хенри го изправи и го закрепи изправено. Върна се на стола с змиите. Вдигнах ръка така каза той, насочвайки пистолета към Кьор Дюгри. Вдигнах ръка така. Сигурно съм го направил. Кьор Дюгри е мъртъв. Ето така вдигнах я. Така и се прицелих. Как го направих? Сведе глава, а после я изправи с кикот. Кьор Дюгри! Кьор Дюгри! Исках да ти разкажа за червената светица. Знаеш ли, тя язди коне. У нея няма никаква женска скромност, въобще никаква, а външността е обикновена. Хенри се взря в подпряната фигура. Клепачите на Кьор, Дюгри бяха започнали да се спускат надолу и полуотворените очи хлътваха в орбитите си. Лицето му беше разкривено от последната горчива усмивка, застинала на устните му. Кьор Дюгри изкрещя капитанът. Бързо се приближи до тялото и сложи ръка на челото му. Това е мъртво нещо, каза замислено. Това е само едно мъртво нещо. Ще докара мухи и зараза. Трябва незабавно да наредя да го приберат ще докара мухи в стаята. Кьордио измамени сме. Тази жена се фехтува като мъж и язди като мъж. Толкова на празни усилия. Така ни се пада, след като вярваме на всичко, а Кьордио Гри. Но това е само едно мъртво нещо и ще събере мухите. Думите му бяха прекъснати от тежки стъпки, които се качваха по стълбите. Група от хората му влязоха и вкараха един нещастен, оплашен испанец, изпоцапан скал, ужасен испанец. Дантелата от врата му беше съдрана, а от ръкава му течеше тънка струйка кръв. Докарахме един испанец, сър, каза водачът на групата. Пристигна в града с бяло знаме. Да уважим ли бялото знаме, сър? На седлото му има сребро. Да го убием ли, сър? Може би е шпионин. Хенри Морган не обърна внимание на думите му, а посочи тялото на стола. Това е само едно мъртво нещо, обяви той. Това не е Кьордиогри. Аз отпратих кьор Гри. Той скоро ще се върне. Но това е. Вдигнах ръката си, ей така. Виждате ли? Не зная точно как го направих. Опитвал съм много пъти. Но това е само едно мъртво нещо. То ще събере мухите. Той извика. О, изнесете го и го заровете в земята. Един пират се наведе да вдигне тялото. Не го докосвай. Да не си посмял да го докоснеш. Остави го на мястото му. Той се усмихва. Не виждаш ли, че се усмихва? Но мухите. Не. Остави го. Аз сам ще се погрижа за него. А този испанец, сър, какво да правим с него? Да го убием ли? Какъв испанец? Този пред вас, сър. Той бутна мъжа напред. Хенри сякаш се пробуди от дълбок сън. Какво искате? попита той грубо. Испанецът се опитваше да се пребори със страха си. Моето желание и желанието на господаря ми е да поговоря с някой си, капитан Морган, ако той бъде така добър да ми позволи. Аз съм пратеник, сеньор а не шпионин, както тези господа предполагат. С какво поръчение идвате? Гласът на Хенри беше станал уморен. Пратеникът се окоражи от промяната в тона. Идвам от името на един много богат човек, сеньор. Жена му е при вас. При мен. Била е пленена в града, сеньор. Как се казва? Доня и Собел е спиноса Валдес и Лозга Биланес, сеньор. Простите хора в града я нарекоха червената светица. Хенри Морган го изгледа продължително. Да, при мен е, каза най-накрая той. В една килия е. Какво желая съпруга ти? Той предлага откуп, сеньор. Има причина да настоява жена му отново да се върне при него. Какъв откуп предлага? А вие колко бихте поискали, ваше благородие? 20 000 монети по 8 реала, каза бързо Хенри. Пратеникът беше смаян. 20 хил, вейн мил. Той си преведе, за да схване чудовищната сума. Разбирам, че ваше благородие иска да задържи жената. Хенри Морган хвърли поглед към тялото на Гри. Не, искам парите. Пратеникът въздъхна облегчено. Беше склонен да възприема този човек като идиот. Ще направя каквото мога, сеньор. Ще се върна след 4 дни. След три. Но ако не успея, сеньор. Ако не успеете, ще отведа червената светица и ще я продам на пристанището за роби. Ще се постарая, сеньор. Бъдете внимателни, Него, заповяда капитанът. Не се отнасяйте грубо с него по никакъв повод. Той ще ни донесе злато. Когато тръгваха, един от мъжете се обърна и очите му нежно погалиха съкровището. Кога ще е подялбата, сър? В чагрес, глупако. Нима мислиш, че ще я направя сега. Но, сър, бихме искали да получим нещо на ръка, за да го почувстваме. Сражавахме се упорито, сър. Вън, нищо няма да получите, докато не стигнем до корабите. Да не мислите, че ще ви оставя да го прахосате по жени тук. Нека жените в глава, за да го получат от вас. Мъжете излязоха, мърморейки. Шесто римско. Буканерите се веселяха шумно в Панама. Бурата с вино бяха изтъркалени в голям склад. Подът беше разчистен от хаоса от стоки и се развихри буен танц. Имаше много жени, които се бяха присъединили към пиратите. Те танцуваха и се мятаха под острите звуци на флейтите, като че стъпките им въобще не кънтяха по гроба на Панама. Те пестеливките си връщаха обратно някои изгубени съкровища, използвайки по-бавно, но не по-несигурно оръжие от сабята. Въгъла седяха бургундеца и едноръкият му закрилник. «Виж, Мил, онази там! Какво ще кажеш за бедрата й?» «Виждам я, Туан, но тя става за тебе. Не мисли, че не оценявам грижата ти за моите развлечения. Но аз съм достатъчно глупав», за да имам идеал дори и за съвкуплението. Това ми доказва, че все още съм художник, ако не и благородник. Но виж, Емил, погледни за момент пълните й гърди. Не, Тоан, не виждам нищо, което да излага на опасност розовата ми перла. Ще си я запазя още малко. Но, приятелю, мисля, че си загубил усета си за красивото. Къде е внимателното ти око, от което се страхуваха платната ни? Тук е, Тоан. Все още е тук. Твоето око прави от кафявите кобили нимфи. Тогава, тогава, Емил, тъй като упорстваш в слепотата си, може би ще благоволиш да ми вземеш розовата си перла. Така, благодаря ти. Скоро ще ти я върна. Грипо седеше в средата на пода и навъсено броеше копчетата на ръкава си. 8-9 бяха 10. Някой разбойник ми е задигнал копчето. Ах, този свят от кръци, това е вече прекалено. Бих го убил заради копчето беше любимото ми копче. Едно, две, три. А, 10. са. Едно, две, три, четири. Около него танцорите се клатушкаха, а въздухът беше изпълнен с острите, пронизвали писъци на флейтите. Капитан Сокинс гледаше на мръщено танцорите. Той твърдо вярваше, че да танцуваш означава да отидеш в ада по най-краткия път. До него капитан Зайглер тъжно гледаше потока от вино. Този Зайглер беше наречен крачмария на морето имаше обичай след нападение да задържа хората в морето, докато не похарчат парите си за Рома, който доставяше. Говори се, че веднъж имало бунт, защото в продължение на три месеца той плавал около един остров. Не могъл да постъпи по друг начин. Хората все още имали пари, а той все още имал Ром. Тази вечер беше натъжен от факта, че буретата се пресушаваха без акомпанимент от монети, дрънкащи на тезгяха. За него това беше неестествено и вредно. Хенри Морган седеше сам в стаята. Едва ли чуваше кресливата музика на танца. През целия ден малки групи от хора бяха идвали са закъснели находки, изровени изпод земята или изтеглени с железни куки от водоемите. Една старица беше глътнала диамант, за да го спаси, но мъжете бяха ровили и за него и го бяха намерили. Сега залата беше обхваната от сивка в здрач. От сутринта до вечерта Хенри Морган беше прекарал на високия си стол и денят го беше променил. Очите му, тези взиращи се очи, които гледаха отвъд живия хоризонт, сега бяха обърнати навътре. Гледаше себе си, объркано гледаше Хенри Морган. През годините на живот и приключения той така безрезервно беше вярвал в целта си, каквато и да беше тя в момента, че почти не се беше замислял над въпроса. Но днес беше размишлявал над същността си и в сивия здрач се бе смутил при вида на Хенри Морган. Хенри Морган изглеждаше недостоен, дори незначителен желанията и амбициите, по които лаеше протяжно из света, като душеща хрътка, изглеждаха нищожни сега, когато се вглеждаше в себе си. И изненадата растеше като здраче около него. Както стоеше в сумрака, сбръчканата говернантка се промъкна и се изправи пред него. Гласът ти прозвуча като мачкане на хартия. Господарката ми иска да говори с вас. Хенри стана и с усилие я последва към килията. В килията пред окачената на стената икона гореше свещ. Изографисаната на иконата Мадона, дебела испанска селенка, държеше отпуснато дете и гледаше в него с тъжно удивление. Свещеникът, който я беше нарисувал, е искал да изобрази благоговение върху лицето й, но е имал съвсем малко опит в благоговението. Той обаче беше успял да направи добър портрет на тъпата си стопанка и на детето си. Картината му беше донесла 4 реала. Исобел седеше под иконата. Когато Хенри влезе, тя бързо се приближи до него. Говори се, че ще ме освободите срещу откуп. Съпругът ви изпрати човек. Моят съпруг. Трябва ли да се върна при него? При парфюмираните му ръце? Да, тя посочи към един стол и накара Хенри да седне. Не ме разбрахте. Не можахте да ме разберете. Трябва да знаете нещо за живота, през който съм преминала. Трябва да ви разкажа, тогава ще ме разберете и. Тя го изчака да прояви интерес. Но Хенри продължи да мълчи. Не искате ли да чуете тези неща? попита тя. «Искам! Няма да е дълго. Животът ми е кратък, но искам да ме разберете и тогава». Исобел го погледна остро в лицето. Хенри беше стиснал устни сякаш от болка. Очите му гледаха смутено. Не обърна внимание на паузата. «Виждате ли, стана така». Започна тя. «Родена съм тук, в Панама, но родителите ми ме изпратиха в Испания, когато бях малко момиче. Живеех в манастир в Кордоба» носех сиви дрехи и се молях на светата дева през нощните бдения. Понякога, вместо да се моля, заспивах и страдах заради тази си слабост. След като бях прекарала там няколко години, браво нападнаха плантацията на баща ми тук, в Панама, и избиха цялото ми семейство. Изгубих всички близки, освен стария си дядо. Бях сама и тъгувах. Дълго време не спах на пода пред светата дева. Бях станала красива и знаех това, защото веднъж един кардинал, който посети училището, ме погледна, устните му трепнаха и вените на ръцете му се издуха, когато целунах пръстена му. Той каза: Мир вам, дъще, да имаш ли нещо да ми довериш насаме? Чувах виковете на продавачите на вода отвъд стените и от време на време чувах къвги. Веднъж двама мъже се биха с са саби пред мен. Седях на клон и гледах над стената. А една нощ млад мъж доведе момиче в сянката на портата и легна с нея на две крачки от мен. Чух ги да си шепнат, тя се страхуваше и се противеше, а той я успокояваше. Опипвах сивата си рокля и се чудех дали това момче би ме увещавало, ако ме познаваше. Когато споделих с една от сестрите видяното през нощта, тя каза: Грешно е да слушаш такива неща, а още по-грешно е да мислиш за тях. Трябва да изкупиш греха си заради любопитните си уши. Коя порта казваш? Рибарят викаше: Елате, малки сиви ангелчета, и погледнете улова в кошницата ми. Излезте от свещения си затвор, малки сиви ангелчета. Една нощ се прехвърлих през стената и напуснах града. Няма да ви разказвам за пътешествието си, а само за деня, когато пристигнах в Париж. Кралят минаваше по улиците и каляската му беше бляскава и златна. Повдигнах се на пръсти сред тълпата и видях как свитата му премина изведнъж пред мен се изправи мургаво лице и силна ръка ме хвана за рамото. Заведеме до една врата, далече от хората. Виждате ли, капитане, той ме би сремък от твърда кожа, който използваше само за тази цел. На лицето му се тееше усмивка на звяр. Но той беше свободен, смел, свободен крадец. Убиваше преди да открадне, винаги убиваше. Спяхме по входовете и покривите на църкви и под мостовете и бяхме свободни свободни от мисли, страхове и тревоги. Но веднъж изчезна и когато го намерих, висеше на бесилка, о, огромна бесилка, окичена като с гирлянди с висящи мъже. Можете ли да разберете това, капитане? Виждате ли го така, както аз го видях? Означава ли въобще то нещо за вас? Очите й горяха. Върнах се в Кордоба, а краката ми бяха разранени. Само наказвах се за изкупление на греховете си, докато тялото ми стана на рани, но не можах да прогоня злото освободих се от злите сили, но дяволът беше дълбоко в мен. Можете ли да разберете това, капитане? Тя погледна Хенри в лицето и разбра, че той не я слушаше. Застана зад него и прокара пръсти в посивялата му коса. Променили сте се, каза тя. Някаква светлина си е отишла от вас. Какъв страх ви е налегнал? Той излезе от унеса си. Не зная. Казаха ми, че сте убили приятеля си. Това ли ви потиска? Убих го. Тъжите ли за него? Може би. Не зная. Може би тъгувам за нещо друго, което е мъртво. Навярно е бил важна част от мене, която, умирайки, ме оставила половин човек. Днес бях като роб върху бяла плоча от мрамор, а около мен се бяха събрали за виви секция. Предполагаше се, че съм здрав роб, но скалпелите откриха, че съм болен от посредственост. Съжалявам, каза тя. Съжалявате. За какво? За изгубената светлина, защото жестокото дете у вас е мъртво, детето, което се хваляше и се подиграваше, мислейки, че присмехът му ще разтърси трона на Господ, увереното дете, което благосклонно позволи на света да го придружи в пространството. Това дете е мъртво и аз съжалявам. Бих дошла с вас сега, ако мислех, че е възможно да върна детето към живота. Колко странно, възкликна Хенри. Преди два дни смятах да извадя континента от равновесие и да го увенчая със столица от злато за вас в ума си изградих за вас империя и измислих короната, която трябваше да носите. А сега смътно си спомням човека, който бе имал тези намерения. Той е загадъчен странник на люлеещото се земно кълбо. А вие? С вас чувствам само леко неудобство. Вече не се страхувам от вас. Вече не ви искам. Изпълнен съм с тъга за черните си планини и за речта на народа си. Иска ми се да седя на широка веранда и да слушаме един стар човек, когато познавах. Чувствам, че съм уморен от цялото това кръвопролитие и от борбата за неща, които си отиват за предмети, които няма да запазят стойността си в моите ръце. Ужасно е, извика той. Вече нищо не искам. Нямам страсти, а желанията ми са сухи и объркани. Имам само едно смътно желание за покой и за време, за да размишлявам върху неща, които не могат да се измислят. Няма повече да превземате златни чаши, каза тя. Повече няма да превръщате празни мечти в незадоволителни завоевания. Съжалявам за вас, капитан Морган, и не сте прав за роба. Той наистина беше болен, но не от болестта, за която споменахте. Но предполагам, че греховете ви са големи. Всички хора, които рушат преградите на посредствеността, извършват страхотни грехове. Ще се моля за вас на Светата Дева и тя ще се застъпи за вас пред Небесния трон. А аз какво да правя? Ще се върнете при съпруга си, предполагам, да, ще се върна. Вие хме накарахте да се чувствам, стара сеньор. Вие пробихте мечтата, върху която плуваше тежкият ми дух. И се чудя дали в бъдеще ще ме опреквате за смъртта на приятеля си. Хенри бързо се изчерви. Опитвам се да направя нещо подобно сега, каза той. Изглежда не си струва повече да лъжа и това е едно от доказателствата за смъртта на младостта. А сега, довиждане, Исобел. Искам и се да ви обичам, както си мислех вчера. Върнете се при парфюмираните ръце на съпруга си. Жената се усмихна и вдигна очи към иконата на стената. Мир вам, скъпи глупако, промърмори тя. Ах, аз също изгубих младостта си. Аз съм стара. Стара съм, защото не мога да се утеша с мисълта за това, което сте пропуснали. Седмо римско. Хенри Морган стоеше на вратата на залата за аудиенции и наблюдаваше малката група испанци, които яздаха из улиците към двореца. Конниците бяха заобиколени от всички страни от тълпа Буканиери. Пръв колоната беше пратеникът, но сега той изглеждаше променен. Беше облечен в алена куприна. Парото на шапката му и ножницата на сабята му бяха бели като знак за мир. Зад него яздаха шестима войници с сребърни нагръдни брони и испански шлемове, които приличаха на половинки от синапени зърна. Последният войник водеше бяла кобила без ездач, салена парадна сбруя, с нанис от златни звънчета на челото. Бялото покривало на седлото почти докосваше земята. Шест мулета, натоварени с тежки кожени турби, следваха кобилата. Групата завършваше с шестима войници. Кавалкадата спря пред двореца. Пратеникът скочи от коне си. Донесох откупа. Изглеждаше разтревожен и уморен. Бремето на мисията го потискаше. По негова заповед войниците пренесоха кожените турби в залата, и след като всичките бяха поставени до останалите богатства, тревогата изчезна от лицето му. А, сега е добре. Ето го съкровището. 20 000 монети по 8 реала. Нито една не е загубена по пътя. Можете да ги преброите, сеньор. Той изчисти пръха от крака си. Могат ли хората ми да се подкрепят, сеньор? Вино, предложи той. Да, да. Хенри махна на един от хората си. Погрежи се тези мъже да получат храна и вино. Ако ти е мил животът, бъди любезен с тях. След това отиде при турбите, за да преброи откупа правеше малки кули от блестящи монети и ги местеше по пода. Монетите са лъскави, мислеше той. Не биха могли да имат по-красива форма. Квадратът не би бил подходящ, нито пък елипсата. Парите наистина са нещо повече от пари. Той развали една кула и отново я построи. Бяха толкова сигурно нещо. Човек знаеше предварително на какво са способни, ако се пуснат в ход или поне от части беше наясно. Оттам нататък нямаше значение какво ще се постигне човек можеше да купи вино с парите си и щеше да има вино. И навярно би било жалко, ако писарят на някой търговец убие господаря си за същите тези монети. Въпрос на съдба или на нещо друго, това е без значение. Човек в крайна сметка получава вино. А и цялата тази купчина от златни съдове, тези кръстове, свещници и перлени одежди, щяха да се превърнат в пари. Кюлчетата злато и сребро щяха да бъдат нарязани на кръгчета и на всяко щеше да бъде отпечатано изображение. Изображението щеше да бъде нещо повече от изображение. Като целувка на светец, то щеше да дари кръгчето с сила. Изображението щеше да му даде собствена физиономия и необикновена, покоряваща душа. Той струпа монетите на купчина и търпеливо започна отново да ги престроява. Достатъчно кули за Ярусалим. Исубел дойде от вътрешния двор и застана до него. Колко много пари! Това откупът за мен ли е? Да. Това е златото, което ви купува. Но то е страшно много. Мислите ли, че струвам толкова много? Според съпруга ви, да. Той го плати. Хенри подреди 10 кули в една редица. А за вас колко струвам? Колко от тези златни парчета? Сигурно толкова. Аз определих цената. Няма ли да подскачат добре по водата? Попита тя. О, как биха подскачали. Знаете ли, мога да хвърлям като момче с свита ръка. Говори се, че умеете много неща. Но наистина ли струвам толкова много? Парите са тук, а вие трябва да тръгвате. Те ви купиха. Всяко нещо трябва да струва парите, които се плащат за него, иначе не би имало търговия. Това е добре. Утешително е да знаеш цената си в реали. А вие имате ли представа колко струвате, капитане? Ако някога бъда пленен и поискат за мен откуп, не бих струвал и пукната пара. Моите негодници биха се засмели и биха свили рамене. Но веднага би се намерил нов капитан, който да ги води а аз, е, с мен ще се забавляват онези, които са ме пленили и мисля, че мога да предскажа забавленията им. Виждате ли, през последните няколко дни съм се подложил на преоценка. Сигурно ще имам някаква стойност за историците, защото разруших някои неща. Строителят на вашата катедрала е забравен, но аз, който я изгорих, може би ще бъда помнен стотина години. И този факт, навярно, означава нещо за човечеството. Но кое у мене струва всичкото това злато? настояваше тя. Мислите ли, че са ръцете ми, или косата, или това, че съм въплащение на суетата на съпруга си? Не знам, каза Хенри. С преоценката, която направих за себе си, цялата економическа система от емоции и личности се промени. Ако днес трябваше да поискам откуп, вероятно нямаше да бъдете поласкана. Толкова ли ме мразите, капитан Морган? Не, не ви мразя, но вие сте една от звездите на моята небесна твърд, които се оказаха метеори. Не е великодушно, сър, това е съвсем различно от речта ви преди няколко дни, отбеляза тя злобно. Не, не е великодушно. Мисля, че от тук нататък ще бъда великодушен само за две неща за парите и за успеха. Опитвах се да бъда великодушен заради чистата, весела страна на нещата. Както виждате, бях честен със себе си преди, честен съм със себе си и сега. Тези два вида честност са противоположни. Вие сте огорчен? Не, дори не съм огорчен. Храната, която поддържаше горчивината, вече я няма у мене. Аз тръгвам, промълви тя тихо и тъжно. Имате ли още нещо да ми кажете за мен? Нещо да ме питате за мен? Нищо, отговори той и веднага се залови да нарежда отново монетите. В залата влезе пратеникът. Беше пил много, защото му беше олекнало от изпълнената мисия. Той се поклони на Исубел и на Хенри Морган, поклони се много внимателно, мъчейки се да запази равновесие. Трябва да тръгваме, сеньор, обяви той на висок глас. Пътят е дълъг. Заведе Исобел до бялата кобила и й помогна да се качи на седлото. След това даде знак и колоната тръгна надолу по улицата. Исобел се обърна. Изглеждаше така, сякаш настроението на Хенри Морган се беше предало и на нея, защото на устните ѝ имаше объркана усмивка, но след това се наведе над шията на кобилата и започна внимателно да изучава бялата грива. Пратеникът стоеше до Хенри на прага двамата наблюдаваха как колоната гъвкаво се улюляваше, а слънцето блестеше по броните на войниците. В центъра бялата кобила приличеше на перла в сребърен обков. Пратеникът сложи ръка на рамото на Хенри. "Ние хората с отговорности. Знаем как да се разберем", каза той с пиянски глас. "Не сме деца, които имат тайни. Ние сме мъже, храбри и силни. Можем да се доверим един на друг." Ако желаете, можете да ми кажете това, което е най-близко до сърцето ви, сеньор. Хенри свали ръката му от рамото си. Нямам какво да ви кажа, отвърна той грубо. Аха, тогава аз ще ви кажа. Може би се чудите защо съпругът на тази жена беше склонен да плати такава огромна сума за нея. Та тя е само жена, си мислите. Много жени могат да се купят за много по-малко пари, някои за един-два реала. Съпругът ти е глупак, си казвате. Не би ми се искало да мислите така за господаря ми. Той не е глупак. Ще ви кажа каква е работата. Дядо и все още е жив и притежава 10 сребърни мини и 50 левги плодородна земя в перу. Доня и Собел е наследницата. Ако бъде убита или отвлечена. Разбирате, сеньор. Богатството в ръцете на краля. Той се засмяна умните си разсъждения. Ние се разбираме с вас, сеньор. Имаме твърди черепи, а не меки пилешки глави. 20 000. Това е нищо в сравнение с 10 сребърни мини. Да, ние мъжете с отговорности, се разбираме помежду си. Той смъка се по катери на седлото и се отдалечи, все още смейки се. Хенри Морган го видя, как се присъедини към клатещата се кавалкада. Сега при перлата в сребърния обков имаше рубин. Капитан Морган се върна при съкровището. Седна на пода и загреба с шепа монети. Най-човешката от всички човешки черти е непостоянството, мислеше си той. Шокиращо е да разбереш това, почти толкова шокиращо, колкото да осъзнаеш човешката си същност. А защо трябва да осъзнаваме последното? При цялата безумна нелепост и високопарна безполезност на живота почувствах, че най-после здраво съм закотвен за себе си. Каквито и да бяха колебанията на другите хора, аз мислех, че съм страшно устойчив. Но сега дрейфувам. Не зная дали някой е отрязал въжето или то просто се е износило, но котвата я няма. И аз обикалям около остров на който няма желязо. Златните монети течаха между пръстите му. Но, може би, това е желязото за нова котва, си мислеше той. Твърдо и тежко е. Стойността му може да се колебае в економическите течения, но поне има предназначение. И то само едно. То е абсолютна гаранция за сигурност. Да, вероятно, то е единствената истинска котва, единственото нещо, в което човек е абсолютно уверен. Ноктите му здраво се закачат за удобството и сигурността. Странно аз и за двете. Но и другите хора имат дял в златото. Спореше част от мозъка му. Не, скъпа моя съвест, това е краят на действието. Сложих нови очила. Те са закрепени неподвижно на главата ми и аз трябва да подреждам живота си според света, който виждам през тези нови очила. Виждам, че честността, честността на обществото, може да бъде стълба към по-голямо, по-висше злодеяние, а предаността – средство за по-умело лицемерие. Не, тези мъже нямат права, които да упражняват. Те прекалено свободно си служиха с правата на други, за да се съобразявам с тях. Той се спря доволен на тази мисъл. Те крадат, ето защо и тяхната плячка ще бъде открадната. Но аз казах, че съм свършил с извъртанията и с опитите да приспя съвестта си. А какво да правя с правото, с разума, с логиката или с съвестта? Искам тези пари. Искам сигурност и удобство и силата е в ръцете ми, за да взема и двете. Може би това не е идеала на младите, но така е било откакто свят светува. За щастие, навярно, светът не се управлява от младите и освен това тези глупаци не заслужават нищо. Те ще го пилеят по бордеите, когато се завърнем в къщи, Осморимско. Буканерите напуснаха разрушената Панама. Пренесоха съкровищата през провлака с мулета. Когато най-после стигнаха Чагрес, бяха изтощени. Независимо от това, следващия ден беше определен за подялба на плячката. За улеснение, съкровищата бяха натоварени на един кораб огромния галеон, който беше командван от Херцог, преди пиратите да го превземат. От този център заграбеното щеше да бъде раздадено на хората. Капитан Морган беше в добро настроение. Той каза на хората, че пътуването е свършило и че е време за удоволствие. Изтъркаля 40 бурата с ром на брега. Рано сутринта, сънлив пират, отвори за червените си очи и погледна към морето. Видя водата, където преди това беше галеонът. Извика останалите и след миг брегът се покри с разочаровани хора, които мрачно изследваха хоризонта. Галеонът беше отплавал през нощта и с него беше заминало цялото богатство на Панама. Буканерите се разгневиха. Те щяха да преследват Беглеца, да го догонят и да измъчват капитан Морган. Но всъщност не можеха да го преследват. Другите кораби не струваха. Някои лежаха на пясъчното дъно с огромни дубки в корпусите, на други мачтите бяха изпочупени. По брега се носеха ругатни и клетви. Буканиерите заклеваха братството да отмъсти и обмисляха жестокото възмездие, а после се разпръснаха. Някои умряха от глад, други бяха измъчвани от индианците. Испанците хванаха и удушиха мнозина, а Англия целомъдрено обеси няколко.